Ale vidíš. Ešte podáme na kvapička. Podajú. Gotovili sme filtr. Aj, dobre. Aj. 2200 podcast, epizód 8. Tak by skarade. Ej, no som jak. Na gostini Andrej Kokov, môj priateľ, koj tu je, sa tu sa s obesnenieto treba da kažeme, hip-hop head tut novo dlhý godiny, automobilist, aktivist, snowboardist, pozitivist. Много ти благодарим, че си тука, за нас е удоволствие. Ами аз благодаря за поканата, защото винаги съм си мислил, че ние сме едни социални животни, особено след този тежък ден в работата. Това ще ми дойде супер, сега си поговорим за много неща, надявам се хубави и в крайна сметка да достигнем до повече хора. Това с което ще кажем. Супер. Аз искам да се хвана за това активист и автомобилист. Все пак аз знам, че ти темен си ангажира към проблемите на София. Същевременно си любител автомобилен състезател. Работа ти е свързана с това да пътуваш по цял ден. Сега, въпросът ми е такъв. Има ли проблем с трафика в София? Всички, нали, живееме в този град забързан, нали? Как може да се реши и на какво се дължи този трафик? Защото аз, примерно, гледам едни хора сами в колите, нямаме такива неща. Виждам и в един момент се отказах да пътувам с кола въобще и си пътувам с метрото. Ами, yes. Интересното е, че аз съм на този път и след може би 2 месеца ще мине на 2 колела. Ами проблемите всъщност са много, но може би основният, че липсва контрол. Сега наскоро Хазарта изкара един много хубав клип за една много хубава песен и оттам има една много готина рима, която ме фана, че определени хора абат само кислорода. В случая това за мен са катаджиите. Защото за мен това са напълно, как да кажа, излишни в цялата верига. И именно поради това, че те не си вършат работата, се случва всичко това. А как може да се решат проблемите? Не е хубаво само да се сочат, ами да се дават някакви решения. Решенията са много, има ги в абсолютно всичките градове и държави около нас. На първо място буслини или бусленти, т.е. които да бъдат приоритизирани, т.е. в момента, в който катаджията, ако си свърши работата и види, че в тази буслента, както всеки ден се случва, има по 1000 коли, да ги губява. Най-малкото, правили сме вече такива няколко експеримента, оказва се, че само за един пиков час в рамките на сутрин между 8 и 9 часа, примерно, може се на някъде около 25 000 лева глоби да се начислят само в една посока по Цариградско, ви го дам за пример, че сме близко. Това е единият вариант, в който може да се случи. Споделените пътувания, разбира се, също са другия вариант, в който може трафика да намалее. Но най-вече един град развиваш се, трябва да има адекватен градски транспорт. Приемете го, че един град е жив организъм, той постоянно се развива, както и човека. Именно поради тази причина градски транспорт са му кръвоносните съдове. Ти ако нямаш адекватен транспорт подземен или надземен, който да прекарва хората през едно кръстовище за най-кратко време, няма как да стане. Опити са правени изключително много. Примерно, за да минат, да кажем, 200 човека, всеки сам по е в кола, това означава, че трябва да минат непрестанно, да кажем, 3 минути коли нон-стоп. В същото време това цялото нещо го прави един единствен автобус, който мина през кръстовището буквално за 10 секунди. Когато казваш адекватен градски транспорт, имаш предвид по-качествени, да кажем, автобуси или мотриси на метрото или повече, по-начесто. Мисля, какво значи по-качествен? Дай това да го изясним. Какво се търси по-конкретно? Абсолютно благодаря ти за въпроса, защото това доста често се бърка и в София точно с това много спекулират. Качествен градски транспорт не означава той да е чисто нов, а той да е бърз и да е удобен. Като под удобен не означава рейсовете да са с меки седалки. Ами в рамките на 400 метра най-много от мястото, където живеете, да има спирка на някакъв вид транспорт. Метро, трамвай, тролей и така нататък, няма значение. Адекватни разписания и което е най-важно, да има покритие. Тоест, ако ти се качиш, да кажем, на метро, вози се за 5 спирки, слизаш от него и знаеш, че там, където слезеш в рамките на 2-3 минути пеша, има някакъв друг транспорт, но което е по-важно, има синхронизирано разписание, т.е. ти слизайки от метрото, знаеш, че до 3 минути имаш време да стигнеш до определеното място, да се качиш на другия транспорт и по този начин да стане по-бързо. Доказано е това, ако се случи някога, дай Боже, в София, реално много бързо самите хора сами ще решат да слезат от колите, защото за тях ще е много по-бързо и по-удобно. Това ще ти кажа, че дори да имаме перфектен градски транспорт, аз виждам едни хора, които, бе, къде ще се бутам аз този градски транспорт, къде ще хваща на това метро? Стигмата на градския транспорт. Да, точно. Да. И пали колата и тръгва. Аз съм бил привърженик на това да пътувам с кола в София дълги години. Докато не в един момент не ми дойде до тук, защото... Ами интересното е друго, че хората не осъзнават, това е малко като кокошката и яйцето, ако има адекватен градски транспорт и за хората, които не искат да слизат от колите си, ще си бъде също много по-добре. Тъй като
говорихме вече за бройката хора, които са в един автобус и в 200 коли, примерно. Ако тези 200 човека се качат в автобуса, за останалите 50, които не искат да се качат на автобуса, ще има още 150 коли място, където да се придвижат. Елементарно е, но просто за съжаление има един много голям също проблем, че ние като шофьори, нация такава, сме масови такива от няма 20 години. Няма култура още. Няма култура, да. Няма толеранс. За съжаление, това се възпитава с годините. Ако се замислите в чужбина, това нещо се случва от 60-те години на миналия век. Тоест, ние сме едни 40-50 години назад и проблемите, които те са установили, за съжаление, ние не искаме да ги приемем като такива и затова не възприемем решенията, които те са предприели, за да няма такива проблеми. Тук има една контратеза, много хора ще се обадат. Знаем, че големите европейски градове, европейски столици също са, нали, са, знаем, един Лондон, примерно е доста силен трафик, хора пътуват с много с метро, много с, с колела, виждаме с Швейцария, примерно си пътуват бизнесмени с кутърчета, да, и пак има трафик. Деме, може би ние сме пък до някаква степен, в сравнение с другите европейски държави, мога да се каже, че сме добре. Защото все пак успявам да стигна до някакво време, въпреки че са едни 5 километра. Може да го планираш. Може да го планираш, да. Ами тук много добре хвана нещата, защото у мен винаги това ми е било тезата. Ние сме изключително назад и имаме възможност да се гълчим от грешките в развитието на другите градове. Ако имаме хора, които управляват града и имат възможността да го правят, действително ние може да с много по-бързи крачки да преминеме през определени периоди и съответно да не се стига до тези проблеми. За съжаление, обаче, реалността е такава, че в момента това, което се реализира като мерки за справяне с трафика, било то кръстовище на две нива и така нататък, са проекти от преди 30 години. А в градостройството за 30 години толкова неща са се променили, че вече хората масово се опитват да бъдат поставени на първо място като пешеходци, съответно насякъде се правят пешеходни зони. Абсолютно добре показа за велосипедите. В нормалните европейски държави и градове велосипед е нормален градски транспорт. Той не е хоби, както примерно нашата кметица обича сълта и неделя да се снима с колелото си в парк. Това не е транспорт за свободното време. Аз имам чувство, че тук не знам дали защото сме на Балканите или защото имаме някакви комплекси, породени от прехода 89-та година. Има един много, много сериозен проблем с това човек да каже: аз използвам градския транспорт, аз съм с автобуса, аз съм с метрото. Чувстваш се едно с някакси социално слаб или нещо такова. Даже много често съм имал случай, казвам, я кажа, каква е метрото? Що човек, даже аз съм с колата. Няма нужда да взимаш колата, остави. Не, аз съм такова, за какво ще ходим. Ама има, значи, къде видях оня ден, видях снимка на президента, мисля, че беше дали френския, не беше френския, финландския президент ли беше, или швейцарския, който си е в метрото, като пич, вози се съвсем спокойно и нормално, даже никой не му обръща внимание, защото е нещо обичайно. Да, той е с костюм, той е с куфърчето, с лаптопа и всичко останало, но пича си пътува, защото това е най-добрият начин да стигне до дестинацията. Какво пречи ние да възприемем това? Ами пречи точно това, че ние като цяло сме много назад още в развитието си като общество европейско. И тези всичките порядки, които те са ги направили благодарение на това, че са се борили с тях дълги години, реално ние ги няма още. Това, което ти ми каза, ме върна в един много мой любим филм, Краш се казва. И там точно там точил един от актьорите, който играе Лудакрис в случая, каза ми: аз не искам да се воза на градски транспорт, защото са и много големи в стъклата на рейсовете и всеки ще ме види, че съм вътре. Един вид статус и то негативен. Но в същото време интересното е това за костюмите, което каза. Бил съм изключително в много европейски държави, смея да твърда, и градове. И това, което ми направи впечатление, че 50% от хората, които се возят в градски транспорт, са именно хора с куфърчета, с костюми, и ти не можеш да познаеш дали става въпрос за това, че е президент или министър-председател на дадена държава, и това си обикновен пътник, който си отива на работа. А дали работата му да управлява тази държава, или примерно да управлява някаква здравна каса или нещо второ, няма никакво значение. Той си е на работа. Тук много хора ще се включат, извинявай, че добре, але вие хуми ги казват тия неща, аз обичам да карам. Обичам да карам, бе, човек. Ти много добре го разбираш, защото ти супер много обичаш да караш. Ние много сме пътували с тебе. Какво казваш на човек, който казва: няма, пък ще ти ходя насякъде с колата, като пич? Точно това, значи аз съм на мнение, че всеки един нормален човек трябва да има адекватна алтернатива. Тоест, ако
има достатъчно добри условия да се ползват колела, да се ползват дори пешеходни пространства. В смисъл има държави и градове по-скоро в Европа, които целият им център е пешеходен и затворен за коли. Да. Ако има адекватни паркинги, защото това не е много голям проблем. Ако има възможност колата да се ползва, примерно от вкъщи да отидеш до някакъв транспорт, да. Оттам да се качиш на регионален влак, метро или каквото и да е, и след това да си се върнеш с влака и с колата до вкъщи, няма лошо. А човека, който обича да кара, нека да кара. Всеки има право на избор. В момента проблемът е, че реално ти нямаш алтернатива. Тоест, ако си нормален гражданин, на който иде български град, респективно София, защото това е най-големият проблем, ако ти имаш, примерно, първолак и дете в детската градина и трябва да отидеш на работа, това, ако родителите и двамата са заети и работят, няма как да стане с градски транспорт. Просто няма как да стане. Поради проблема е, че детските градини не са както едно време, като имаш на 2 метра от блока ти да имаш гарантирано място, само се наложи детската градина ти е на 3 км от къщата. Училището на детето също не е в двора на кооперацията, в която живееш. И като се получат 3 различни посоки, в които трябва човек да отиде, ми без кола не става. Абсолютно. Така че аз съм много за автомобилистите, нали, не искам да ме разбират хората, че съм активист и за мен едва ли не градски транспорт е мантра и само той трябва да съществува и трябва да затваряме непременно всички улици. Напротив, аз съм на мнение, че града трябва да се развива така, че да има достатъчно място за всички. Но все пак да не се забравя нещо много важно. В пирамидата на развитието на дадения град винаги на първо място е поставен пешеходеца. Като човек, защото все пак знаете, че никой не е роден в кола. Да. На второ място са хората, които ползват велосипед. На трето място са хората, които ползват градски транспорт. Едва на четвърто място са хората, които ползват кола за лични нужди. Било то лични или служебни, вече в зависимост от възприятията на дадените архитекти. Но по-важното е, че в този ред на мисли вече голяма част от европейските градове... Президента ли намери? Да. А? Здравей, добро утро, Фил, как си? Този е президента ли? Да. Който е в метрото? Саркози, да. Саркози ли е в метрото? Да. Доста снимки съм виждал. Ма не, то, между другото, преди известно време доста често се появяха снимки на, примерно, министър-председателя на Великобритания. Нон-стоп. Да. Да не говорим, че, примерно, нон-стоп и Киано Ривз го снимат в метрото, дето е човек... Аз бях да видял друг холивудски актьор, голям, изкочи ми името, но пак един от големите мъже в момента в Холивуд, пак в метрото в Нью-Йорк. Между другото, Нью-Йорк е точно един такъв град, в който масово се ползва градски транспорт, колите са таксита или ако си тозара от секса и града. За да може да си го позволиш, защото реално по шофьорът, брат, седнал и циклиш в безкрайни задръствания, харчиш много гориво и нямаш къде да паркираш никога. Но пък имаш другата страна, Лос-Анджелес, който пък има огромни разстояния, където трябва да се минават само кола, защото... не те спасява нищо. Да. Но пак казвам, всичко е въпрос на градски планиране и това, което имаме ние като изключителен голям плюс е, че града все още е изключително малък. Факт. И имаме възможност на време да го овладеме, развитието да бъде в някаква правилна посока. Вече не съм човека, който трябва да казвам коя е тя, но всеки си има разбирането за това, разбира се. Толкова много теми отвори направо, не знам къде да започна. Аз искам да те питам, специално София, нали, е построена в един римски стил. Нали, това е модела, в който е центъра и всичко се върти около него. Имаме едно околовръстно, нали, като мегаполисните градове, да, които са на гридова система. Нали, всички са... Да, представете си общото решетки. Обречена ли е София винаги да е такова положението, по проста причина, че структурата на София, градоустройството е такова, римски стил, град. Може ли това нещо да се... Изключително не, според мен. Поради една единствена причина, София реално е част от Софийското поле, което е много по-голямо, отколкото самия град. Има възможност за растене на север, да реално всичките южни склонове тук на Витоша са застроени, но има страшно много още такива села, които с течение на годините биха се присъединили. Според мен центъра и тази част, която е в момента, тя няма как да се промени поради една единствена причина, че въпреки, че е строен по римско време, града е изключително млад. Все пак е за разрушен идеалният център от бомбардировките в Втората световна война и реално всичко е построено на ново. Така че това са мастодонти, които едва ли има и смисъл да бъдат преправени, премествани и така нататък, но за мен има още въздух, има къде да се направят адекватни крайни квартали, но не типичните спални, които са в момента, защото това е отживелица на градоустройството. Има страхотни места, които могат да се правят комплекси, които да имат абсолютно всичко в тях и да не е необходимо да се прави този трафик, който в момента реално издръства София.
работиш в бизнес парка, живееш в Люлин и понеже не ти се качва на метрото, минаш през целия център с колата, защото не е близо. Да. И това е един вторичен трафик, който е изключително маломен. Реално, ако имаме адекватно околовръстно в някога цялото да бъде завършено, със сигурност това нещо би се решило. Това също е едно от възможните решения, но просто трябва пари. За съжаление, както казах, реализират се в момента проекти от преди 30 години. Нека преди да продължим темата, все пак да кажем откъде идва твоя бекграунд с тази твоя ангажираност към София, защото хората си кажат се, нали, кой е този човек, не ти говори тук за София, малко разкажи за откъде започва твоята битка за София. Ти си бил ангажиран в много проекти и акции, свързани с промяна на градоустройствени планове, общински проекти и така нататък. Точно така, да. Ами аз съм бивш член вече на, може би, най-голямата и най-действащата в момента на правителствена организация в България, която е насочена точно към решаване на градските проблеми. Организацията е създадена много преди аз въобще се включа в нея и самото ми включване беше на база на моите си борби, които водех и се оказа, че има и други хора като мене, които мислят по същия начин за доста от проблемите и в един момент просто ни се срещнаха пътищата, то е логично, защото се оказа, че за да промениш града не е необходимо само да говориш за твоя проблем от гледна точка на катерушката пред входа или лампата, която не свети на последната спирка пред твоя блок, ами трябва да мислиш малко по-генерално. Именно поради тази причина момчетата много преди да влезе в тях са подпомогнали метрото да се строи в начина, по който се строи в момента и реално благодарение на тях имаме този трети метро диаметър, който се строи в момента. Тъй като много хора не знаят, че първоначалната идея на общината е била да бъде трамвай над земята и да е много-много по-бавен, с много по-малък капацитет и така нататък. И с течение на годините и след моето вече включване имахме страхотни акции, доста хубави успехи. Като последния мога да го потвърда е за включване най-накрая на адекватен нощен градски транспорт в София, защото вече имаше два опита неуспешни. Общинският съвет постоянно това им беше довода, че е имало два неуспешни опита, но всъщност се оказа, че след нашия анализ те още не са се опитали тези опити да бъдат успешни. Направихме едно предложение за 7 линии, те одобриха само 4, за съжаление, но въпреки всичко е нещо, над което може да се надгражда. Тъй като вие особено базирайки се в телевизията тук, знаете къде сте до летището. Предполагам, знаете колко хора летат след 11:30, кацат или излитат. Съответно, цяла нощ на летището има самолети, които кацат. Една от линиите искахме точно поради тази причина да е до там. За съжаление, не знайно защо не я разрешиха. Тоест, ние знаем защо е, но нека хората сами да си ни отговорят. Да кажем. Примерно, да. Интереси също е ли да пострадат? Да, точно така, защото в крайна сметка 10 самолета са ни 1500 човека в най-лошия случай. И, нали, тези 1500 човека за какво да се извозат с 10 рейса, като може да се извозат с 1000 такси. Аз много обичам да играя адвокат на дявола в този подкаст. Ти си представям веднага, нали, мои приятели, познати хора, които гледат и слушат подкаста, които казват, бре, за какво ни е нужен нощен градски транспорт в София? Ще возят само от трепки, пияници и някакви претрещели тинейджери, да се връщат от парти на... Няма да казвам, кой да не знае. Ами, всъщност, ние за да го пуснем този нощен градски транспорт, 3 месеца правихме подписка в цяла София. Да. Всяка Божия вечер. И точно такива въпроси ни задаха всяка вечер. Да. И то е нормално хората да разсъждават по този начин, защото това нещо като в самата си структура, която ние предложихме, искахме да се реализира в София, до сега не е правил. На Запад какво се случва? Качваш се на метрото, оттам отиваш на автобус, всичко е синхронизирано. Вместо да дадеш 20 лева, мога да дадеш 2 лева и да се предвиди за същото разстояние. Тук има точно един много голям плюс, за който вече загатнах. Града ни е изключително малък. Тоест, ти дали се предвижиш през нощта с градски транспорт, който не спира на всяка спирка, тъй като това е една от основните идеи, той спира само там, където има хора, желащи да се качат или да слезат. Да, това е много важно уточнение, да, много хора не го знаят. Да, това. Той не спира на всички спирки, спираш само там, където има хора, които точно да се качат. Точно така, значи те трябва да си го повикат и не случайно във всичките автобуси има ни бутончета стоп, които обаче в София се изключват много бързо от шофьорите, но както и да е. Идеята е, че ти реално слизи само там, където искаш.
или се качваш там, където има хора. Тоест автобусът спира, където види хора. Точно така. Ако автобусът има, даже то не трябва да ви има хора. Ако ти си дигнеш ръката да го спреш, по принцип това е идеята, тогава ще ти спре. Ако си седиш на спирката и си дишиш лепило, няма да спре. И поради тази причина хората не осъзнават следното нещо. Това е готина ситуация, ми се спира в този дек. Не съм за теб. Първото, защо? Защото автобусите са доста по-евтини, отколкото се пусне метро. Второ, защото много по-лесно би напълнил един автобус, който е с 100 човека капацитет на половин час, както по принцип върви линията. И трето, защото, както казах, града е малък, ти дали ще се превереш за 15 минути с автобуса или за 10 минути с таксито, разликата е пренебрежимо малко като време. В същото време обаче цената е в пъти. Като има и нещо друго, което тук веднага ще кажат много хора, да, ама вие го правите също такситата. Хубаво е да се помисли върху следния вариант. В момента, в който такситата имат една и съща работа, говорим като процент, да кажем 10 човека, 10% винаги ще се качват на таксита. В момента, в който те имат някаква конкуренция от градски транспорт, то процент стане 5. Тогава, за да се задържиш на този пазар, ти трябва да предлагаш много по-адекватна услуга, да предлагаш много по-качествени автомобили и което е най-важното, шофьорите в тия таксита да са адекватни шофьори на таксите. Което е безумен проблем в твоя живот. И нещо друго. Когато ти имаш вече лимитиран процент от хора, които биха се качили на такситата, те така или иначе ще се качат, което означава, че пък ти от друга страна вече може да си играеш цената. Трябва да стане ясно на всички, че в София цената на таксито е изключително евтина, дори за градове около нас като държави. Бях наскоро в Германия, 370 евро ти е първоначалната такса. И след това, зависимост от кой район на града се возиш, ти е между 2,70 и 3,40 на километър евро. Тоест от летището до центъра ни излезе 70 евро. Всеки може да си прецени. Трябва много добре да премислиш дали това такси ти трябва наистина. Да. И дали този транспорт е важен за теб. И съответно аз затова пак съм на тази теза. Нека да има алтернативи. Тоест ти дали се водиш на такси, дали се водиш на автобус, защото през нощта рейса от летището до центъра е през един час. Дали ще го чакаш? Личен избор. Но въпрос е да го имаш. Защото в момента общината не ти го дава. Ти лично знаеш, и на мене ми се случи то съвсем скоро, връщах се пак от командировка, отивам в 11:30 на летището, имаше сигурно 20 човека, които чакаха за таксита, защото знаете, че там има само една фирма. Отидох до метрото, оказа се, че то вече не работи, което е страшно безумно, поне до 12 часа трябва да работи. Върнах се на опашката, аз като видях аджиба колко през какво трябва да мина, за да си взема такси. И в крайна сметка си звъннах, дойде си ми такси, качих си се, заминах си, но въпросът е, че имам избор. Но иначе... Конкретно случай не си имал много избор. Имах избор на фирма, така да го кажа. Защото, за съжаление, общината така направи, че ако ти си чужденец и не знаеш за какво става, просто ти дори нямаш избор на фирма. Ти отиваш и виждаш такси и се оказа, че навънка таксито е само едно. Това не е ли по-правилно в конкретния случай за летището, защото тогава имаше много измами. Едни чужденци качват се някакви шано таксита и там обират ги с по... Абсолютно, съгласих се. Проблемът е тук следния. За мен не е важно дали една или 10 фирми, важно всички да са читави. Тук пак се връщаме на липсата на контрол. Ако има контрол, няма да има копърки. Елементарно. Факт. Така че в което иде летище да слезеш в чужбина, знаеш, там колите са брандирани по някакъв си начин, пише на тях само такси. Няма фирма. Дали са общински, дали са някакви частни, никой не го интересува. Не. Знаеш обаче, че всяката е вози на една съща тариф. И съм обидена... България е много, много интересно, защото аз примерно познавам от моя любим квартал Надежда. Той почина мир на праха му. Имаше един много брутален бивш таксиджия, който всички му викаха Чопъра. Чопъра му вика така, защото е карал мотор, беше като рокер. Тук имаше катинарче, представиш около 60 и няколко 70 годишен човек. Тук е бялото катинарче, което не е заключено долу, нали, рокерското. Отгоре такава кърпа, като на Андреа Сагаси, ама, нали, рокерска. И той кара черен мерцедес с оранжеви врати. Седи отстрани на билата и чака. И ти, ако знаеш, се качваш, защото той е такси, той е подбил таксита. Ако не, той ще се покаже, ако те прецени, ще си метна на къде. Така, качваш се отзад. Отзад има два питбула. Бял и черен. Те са като котенца.
но са там. Ако стане нещо. Има и бухалка, защото той непрекъснато се бие с другите бащи. Мир на пръхъл на чопера, той беше много култов. Разбрах скоро, че е починал от един друг негов колега Бакшиш. Да, но ето виж колко е интересно. Значи има човека желание да направи някаква качествена или адекватна услуга, защото да кажем знае някакъв език, обича се да кажем чисто, но слуша, че чалга вътре като се качиш. И в същото време той си дал сметка, че ако го направи по легалния начин, в крайна сметка няма смисъл да го прави. И затова си е взел частната кола, буди се осигура живи вратите и в нашия квартал ги има двама или трима такива. Другото, което е безумно, е, че когато почти... Сега, мой експириенс последните месеци, аз съм ти разказвал с Бакшиш е безумен, защото аз се обаждам се като нормален човек на фирмата Хикс. Тя идва, винаги е най-съща фирма, защото тя е една от добрите. Тя идва, качвам се аж при уж нормален шофьор, който след точно 3 секунди ми разказва от онава вечер случай. Колко много обича да ходи на казина и как казината са наредена схема и затова... той един приятел не обича да ходи. Б вариант, качва се един приятел. На къде си? Към работа. Кой работиш? Режисьор съм. В телевизията? Мхм. Познаваш и Гала. Не, човек. Ма си я виждал, нали, яка, нали? Да, добре. Какво снимате? Ми сериали неща. Освен блатечки е бах ти. И ти вече си тотално... Не, смисъл... он си, има ли пари в тази работа? А, да, това беше много... Това някъде идва по средата, някъде на Сточна гара вече ме гледа, мене ме... Кава, има ли пари в това? Що тия филми? Какво правите, човек, вие? По цял ден нищо. Ами да, за съжаление, такива са си и то не случайно измислена думата бакшиш, нали? Защото тя си е нарицателно, което, нали, като вкарай басен блатечки в разговора, веднага ми дойде на къла посоки. Страхотен филм. Изключително страхотен филм, най-вече защото е филм, който не е за петък вечер с карамелизирани пуканки, ами филм, който ще го гледаш в неделя и ще го посмислиш цяла седмица след това. И е реално... С нощ, че е така прорещи на българското общество. Абсолютно всичко, което се случва. Факта, че някакви мацки, след като го похвалих в фейса, ми казаха, това е изключително тъп филм, защото е много тежък. Не. Нали, само ако гледаш само, говори... Ако гледаш само сериали, ще ти се стори тежък. Но филма е супер, я направя. Аз съм с колата, не е страшен. Мога да гледам тежки филми. Кажи ми нещо, което, пак да се върнем малко на темата за колите. Защо караме толкова много стари автомобили в България като цяло? Що всеки кара кола, дето е на 20 години? Али последните години малко се поуправи положението, но има едно такова мислене, че новите коли са нещо като, като оригиналните маратонки. Да. Мисля, ненужно зло. Защо? Ами те тук пак гледните точки са няколко. Първата е, че българина е малко в момента като негър с ланци. Тоест, той няма пари, но ще си вземе кола, за да не се качи в градски транспорт, нещо, за което вече говорихме. Тоест, колата е един вид статус. Така, може да имаш 5 коли от палатка на палатка да прехвърляш някаква част, която се щупи в другата, нали, за да караш нещо и колата да ти струва 500 лева и данъка да е 40, но ти ще караш кола. Това е едното. Второто малко илюзорно, че се поправят нещата в последните години, защото включително аз в момента карам чисто нова служебна кола. Прави впечатление, че изключително много от новите коли в трафика са служебни. Тоест, нормалният български шофьор 90% от случаите кара кола 15 плюс години. И именно поради това ще има и задръстване, защото ние имаме един такъв комплекс, че ако може с колата да отида до магазина, ако може да си спра пред входа, ако мога да отида до туалетната, седе с колата, нали? Защото аз карам масово кола от 10 години и още не съм си бил главата достатъчно задръствания, не съм свикнал, че ако мина днеска 5 метра пеша, мога да си свърша 10 работи много по-бързо. Важно да съм с кола, защото, нали, така се чувствам добре. До някаква степен имам чувство, че хората колата ги допълва, т.е. да им някакъв смисъл в живота, което... Да, ама винаги е това мислене, че ти ще си купиш, нали, старата кола, няма да си купиш средностатистическа нова кола, която може да не изглежда толкова впечатляващо, да не е маркова и т.н. Ще си купиш старата кола, да, ще оправиме, да, ама това оправяне почти винаги е пари, които се набиват и влизаш вътре много по-тежко, ако си с нова кола. Да, абсолютно, да не говорим, че на времето точно такива грешки се правят адски. Много хората вземат кола за 5000 лева и никой не си смята, че трябва да даде още 1500 да ремонтира и после гледаш едни чисто нови 15 годишни палатки, как се дадат пред блоковете, защото просто няма човека пари си ги оправи. Това е една от най-класическата гледка по нашите квартали. Събота сутрин,
тъмън се събуждаш, погледаш през прозореца и Чичо Байчо вече оправя колата от единия край някой си, другия от другия край, сина му носи вода отгоре, стиза с големи такива пластмасови бутилки за ти гателя, да, нещо ли да такава, ти носят вода. Не, ми това е защото вие може би не си го спомняте този период, обаче на времето като масово в България се караха москвичи и лади и така нататък. Как бе, дядо ми имаше лилав москвич, беше страхотен. Супер, въпросът е, че в абсолютно всеки автомобил имаше задължително една книжка, която пишеш, аз ремонтирам еди кво си, лада, москвич, ЗАЗ, каквото имаш. И реално хората от тогава са си свикнали, че автомобила той е като лъснатите обувки. В смисъл, караш го 5 дена в седмицата и сълта и неделя задължително го опраш. Защото може би да някаква да караш 5 дена. Нали? От тази гледна точка има го и варианта, че новите коли просто не дадат на хората възможност да ги пипат абсолютно за нищо. Включително говоря ти за коли, произведени вече преди 5-6 години. Там всичко е електроника. Да, там дори елементарно да си смениш някакви накладки на спирачките, трябва да отидеш в фирмения сервиз, което за да можеш. Също да си е пълен шак, защото има хора, които си обичат, искат да си пипнат, искат механиката абсолютно на колата да си направят. Но истината е, че честно казано, новите коли, казвам го и от личен опит, вече до някаква степен 2 години съм карал колата, която в момента карам, тя вече е на близо 60 000 км. Просто не са същите, каквито са колите преди 20 години. В смисъл такъв вече се разчита, че тази кола си изкара едва ме двам гаранцията, ще се фърли буквално, ще се вземе новата и така. Докато преди колите бяха все пак малко по-идиот устойчиви, така да го кажем, и затова толкова и хора ги правеха, защото идиотни много. Да, и затова все още има милионери, които нали, купуват еди кола си кола от 60-те години, оправят я и си я карат. Никога аз не мога си представя как след 20 години някой ми ще каже, купи си кола от 2017-та, оправих я. И сега си я карам. Еми, те никой не си дава сметка в България, пак защото сме сравнително млади шофьори като нация, но един реставриран автомобил от 60-те години, да кажем, или 70-те години на миналия век си е произведение на изкуството. Както абсолютно има хора, които имат колекции с картини, дат милиони, не, така има и хора, които го правят същото с превозни средства. Било то коли, мотори, кой какво му харесва. И имат гаражи, особено ли, там по топлите страни, както се казва, където само като влезеш вътре и виждаш едни купчини с пари, които не мога си ги представиш как изглеждат на живо. Просто това е страшно. Аз си мисля, че в момента, сега близките 5-6 години, ще много ще навлезат новите автомобили, по простата причина, че първо, че виждаме, че те поевтиняват. Второ, виждаме, че колите на 15 години знаем какво стана вече с данъците, които се дигат двойно-тройно. Говори се за надигане на гражданските отговорности, нали се говореше преди пак няколко месеца на края на миналата година, замърсяването, да, спирането на произвеждане на дизели в автомобили. И си мисля, че скоро, близко бъдеще, всеки човек ще може да си позволи да кара нали, някаква нова кола, колкото да е ефтина тя и по-скоро. Може би държавата в момента работи в тази насока, аз го виждам по някакъв начин. Не знам с правилните средства ли го прави. Аз честно казано не бих се съгласил поради просто причина, че ние сме 15 години назад от всички. А в Германия има един бан, който са направили от 2030 да се забрани продажбата на дизели. Тоест те до тогава ще се произвеждат, но след 2030 вече нямаш право да си купиш. Което означава, че дизели ние ще ги караме някъде около 2045. Което означава, че не е толкова скоро. А от друга страна, в момента нали, много на мода електричество и така нататък. Според мен това е може би по-голямата причина за поевтиняването на нормалните двигатели, които са с гориво, каквото иде. Но има един много голям проблем, който не го осъзнава никой все още. Или го осъзнават, но просто го неглижират. Проблем при електрическите, идеята за електрически автомобил. Да, като цяло за електрическите автомобили ще се стигне до свръх необходимост от електричество в един момент. Толкова много електричество би се произвеждало само с атомния електричество. Дай да поговорим малко повече за това да го разбием. Аз ти казваш атомната енергия, но нали, има спекулации, че атомната енергия е най-чистата енергия. Да, като производство. Но отпадните вещества, за съжаление, са. И точно там имат проблема, защото в момента отпадните вещества са в определени хранилища на определени места в света. В момента, в който ти имаш пъти по-голяма необходимост, това всичкото нещо вече влиза в земята и то там си седи. Казано с думи прости, колкото ако станат масови електрическите автомобили, това, което ти казваш, нуждата от електрическа енергия, с която да ги захранваме, както масово захранваме с бензин и дизели и така нататък, ще стане много по-голяма. Абсолютно. И трябва да има повече производство, което значи, че това, някой изчислил ли е, че електроцентралите, които има в момента в Европа, това, което ние имаме като мощ за електричество, няма да е достатъчно. Има ли някакви такива изчисления? Аз не съм запознат, но показателен е следния факт. В момента в Западна Европа масов бум има на Тесла. Да. Сега,
тук знам, че мога да правим реклами или по-скоро да споменаваме марки, да, така че няма значение. Какво се получава при тях? Те имат един такъв режим, за да караш тази Тесла, разбира се, те си направили в цяла Европа такива зарядни станции и така нататък. Като бензиностанции, с тази разлика, че зарежеш ток. И то на колко километра в момента последното? То е много спекулативно. На 100 ли, на 200 ли? И по принцип те го дадат, че мога да е на 400, обаче ако пуснеш фарове, чистачки, климатик, радио и така нататък, повече от 200 не мога да изкара. Няма как, както и да е, всичко е маркетингови трикове, то е ясно. Но в момента, в който, да кажем, отиваш на една такава колонка за зареждане на Тесла. И те ти казват, имаш вариант, в който за половин час заряда на батерията ще се заради от 0 на 80%. Mm-hmm. И ти си кажеш, супер, на за половин час... На теория звучи да, прекрасно. Да, на теория, супер, да. За половин час деца вика, децата ще отидат до туалетна, ще задеме по един сандвич, ако се прибираме, нали, от Германия към родната Турция, няма проблем. Обаче, представя си момента, че идва втората Тесла. Да. На следващата колонка. И тя също го прави същото нещо. И в момента, в който се включи, ти за да се зарадиш на 80% от батерията, не ти трябва половин час вече, ти трябва един час. Mm-hmm. Защото имаш още един консуматор. И ако се замислиш, след като самите коли, които в момента са най-добрите в бранша си, да кажем най-големия новатор на такива автомобили, не можеш да го реши този проблем с потребление и така нататък. Представете си, в един момент, ако 50% от автомобилите са електрически. Чакай да видя дали разбирам, само защото аз съм малко глупав, в принцип, както знаеш. С всяка следваща кола, която се зарежда, времето за зареждане се увеличава. Тоест самата колонка, самата батерия, ако може така да кажем, се влияе от това колко коли са заредени. Да, точно така. Колко се зареждат в момента. И си представете, че примерно в един момент 50% от колите са електрически. Това означава, че ти трябва да имаш буквално на всеки 5 метра по някаква магистрала такива колонки, за да може всеки две по две, по две, по две, по две да спират за по един час, за да мога да мина следващите 200 км. И това се оказва, че освен чистото производство на електроника и така нататък, електроенергия, извинявам се, нали сещате колко територия трябва да има дадена държава, да може да си го позволи това всичкото нещо да се реализира някакво. Скептика ще каже, скептика към това, което ти казваш, ще каже Норвегия. В Норвегия вече има много електрически автомобили, мисля, че там са над 50% там вече. Там са много, да. Да, как, в смисъл, явно е решен по някакъв начин този въпрос. По принцип да, но тук говорим за определена държава, която, да кажем, има някаква политика. Аз доколкото знам за скандинавските държави, като цяло те си държат от едно време на атомните електроцентрали и не ги закриваха. От тази гледна точка те може би на база на самите бройки автомобили, които се карат, са си направили сметка, че това, което произвеждат, че е достатъчно. Но тук трябва да се върнем на едно нещо много важно. Специално скандинавските държави много добре знаете, че колелата са изключително разпространен транспорт. Тоест, ти по дефолт, както се казва, ако си свикнал да караш колело и масово го прави всеки, хората, които карат коли, са много по-малко. Реално. И дори тези, които карат коли, всичките да са електрически, те пак ще са много по-малко, отколкото да кажем в България всички такива автомобили станат в един момент електрически. Защото тук ще има страшно много хора, които искат да карат кола. И това е проблем според мен, защото със сигурност течение на годините нещата ще се подобряват и от към батерии, от към начин на зареждане и така нататък, но поне за момента според мен, че още не сме готови. Аз гледах преди няколко години Grand Tour. Нали, направиха един тест, което го правят в, нали, в Великобритания. Кларксън караше с неговия си Golf GT някакво разстояние. Мей трябваше с неговото BMW X, не X, ми i3, също разстояние, на кой ще е по-бързо и по-ефтно и така нататък. И се оказа, че дори една Великобритания пича с електрическата кола, не може да си зареди. Отива някъде и не работи станцията. Проблем. Трябва да кара в някакъв икономичен режим. Това е една Великобритания, която отдавна са вкарали електрическите коли. Така че... Еми, същия пример ще ви го дам, понеже преди време покрай автомобилните състезания, понеже бях фен много и аз още съм всъщност, но имах възможност да ходя в чужбина. И в България това е проблема. Караш трошка, за да харчи малко, караш на газ и така нататък. Та трошка трябва да закараш, примерно, в Гърция. И айде намери в Гърция газ станции да видиш какво става. Супер трудно. А пък за метан да не говорим. И от тази гледна точка това са ни базови инфраструктури, които става много, много сложно. Освен това вече самите коли толкова е навлязло електрониката в тях, че те постоянно се връзват с тази кола пред тях. То са едни спътници, едни сателити. В смисъл такъв, потребителна електроенергия ще стане толкова голям в един момент, че не знам дали няма под
това цялото производство и така нататък, дори да не дигнем температурата аз, на земята. Аз лично съм да, това не. Напълно е възможно, но аз съм позитивно настроен, защото мисля, че ще намерят решение на това. Със сигурност. И с тебе сме си говорили нещо друго в началото. Много хора са мислили така и за хибридните автомобили. Да, а в момента почти всеки втори автомобил реално е хибриден. Да, но то това е идеята, че това е следващата крачка. За това идеята ми е, че ние трябва да минем през, а, да кажем, 20-30 години хибридни само. И след това вече да скачаме на изцяло електрически, защото в момента производителите, заради това, че има масово търсене и така нататък, правят някакви проучвания. Но още един голям проблем, който никой не казва за него, е една електрическа кола, ако се запали, тя практически не може да се сгаси изобщо. Тоест, ако ти си вътре и тя се запали по време на движение, си чао. Без въобще, каквото и да правиш. Нали, ако спре, усълмееш да спреш, да отвориш вратата и така нататък, но реално ще гледаш ни 70 000 евро как горят буквално за проблема с тишината, си ми казал ти, че да, също до някаква степен все пак човешкото развитие 100 години е свикнал да има някакъв шум, който да го предупреждава за някакво движение около него. Нали, то това най-елементарно може да се реши с някакви звуци и така нататък да издават самите превозни средства. Не е толкова голям проблем, но според мен по-големият проблем е точно това. Още не сме стигнали на ментално развитие, че да сме само на електрически автомобили. Нека да минат още 30-40 години и тогава. Аз честно казвам, смятам, че е почти неизбежно. Фил, какво си ни отворил сега? Че, това? Да. Не съм на 100% сигурен, но май означава за колко време за 300 мили се чарджват различни Tesla автомобили. Това е Model S, да. Виждаме. Full charge, 10... Ама тук са някакви много малки минути. 10.20 за 12 долара. Някакъв друг модел, 5 минути. Да, да, но това не променя това, което Андрей каза, че ако има много-много автомобили, интересно, трябва да се провери дали го има този проблем наистина масово с това, колкото повече автомобили минат, да се увеличава времето на зареждане. Идеята е, че с тези станциите на Tesla, които са за минута и половина, зареждаш до full charge автомобила, доколкото разбирам, безплатно, защото нали, в момента май такава инфраструктурата, че когато имаш fast charger на Tesla, той не ти струва нищо. И то, как да ви го кажа, най-елементарно си го представите, може да си представите в един блок, в който няма парно, всички да си пуснат изведнъж климатиците. Да, какво става? Да, абсолютно. Същата аналогия, да. Так, а тук, нали, говорим за по-голяма технология, но в крайна сметка не трябва да забравяме, че всичките батерии в колите на Tesla са направени и от последователно свързани батерии за лаптоп. Така че, да, в крайна сметка, нали, не е чак толкова високотехнологично, както си го представя. Аз измислих за отпада какво може да се случи. Нали, все пак, Tesla. Да звъня ли на Илон? Да, звъни му, да сигурно пак да му продължа. Не, според мен това е неизбежно. В един момент със сигурност ще трябва да се освобождаваме от това. Има много голяма лойка. Но не забравяйте, че всичко, което излита от тази земя, се връща после на нея пак. Така, точно, че... това ми беше на мен им слада, хвана ми е веднага. Хвана ми е веднага, да ще ги свърна. Та сега прави големи ракети, ще ги свърна на Марс някъде. Ще отбол си направим луната, да не е болища, ама... Да, всяко изстрелване на ракета на Тесла ще е просто... Мисия Букук. С тази разлика, че няма се притеснява да пресече през улицата, ми просто ще пусне нещо нагоре, там с едни 100 тона. Аз не мисля, че този тип се притеснява от каквото и да било на тази планета, извън нея, да ми... честно казано. Едва ли не се притеснява. Мисля, че той се притеснява за неща от 5 века напред, които ще се случи, да. Ти мисли за тях. Сега вкара кметицата на София, сега доколкото четох наскоро, облечения за електроавтомобилите за първ път. За момент помисля, че казах, че Илон е вкарал кметицата на София, някъде ми беше да се случи. В Европа. Да, насякъде някакъв процент ти се връща, купуваш електрическа кола, някакъв държавата ти връща някакъв процент. Сега четох, че някакви кредити за нещо ти се дават, ама за какво точно ти се дават и на каква стойност не знам. Ами то по-скоро стимула, който те въведоха, за който аз съм изключително щастлив, че нещо смислено направиха за 10 години, а всички хора, които карат електрически автомобили, имат право да паркират в зелена синя зона, няма значение, напълно безплатно. Което е много окей, защото в крайна сметка ти, за да паркираш на такива места с абонамент, това са си пари. Да. Всеки знае, че електромобила така или иначе е по-скъп. Само че ти като си направиш една сметка за 5 години напред, да кажем, тъй като горе-долу толкова са гаранциите на батериите в момента, а колко ще ти струва да си паркираш колата пред входа, колко ще ти струва горивото за това нещо да го караш 5 години, в един момент може нещата да излезат на кантар. И тук вече излиза, нали, момента дали ти си... по-отворен към запазването на природата или си някакъв глава на гдето ти се та. Да. Така че според мен електрическите автомобили биха навлезли точно поради тази причина, че хората ще се замислят, че карайки ги,
първосигнал, но те лично подпомагат природата да се запази малко повече, отколкото в момента като експлоатация. Не си дават сметка обаче, че за да карат тия автомобили има един много голям бекграунд, който те допринасят в крайна сметка да замърся пак тази планета. Имаше един момент, когато излезоха хибридите и най-вече приуса, че нали танкерите, които се използват за пренасянето на батериите от не знам си откъде си до Япония, за да се сгуби там и след това, когато отново да се върне, замърсяването е много по-голямо, отколкото да си караш твоя си дизел в автомобил дори и да... Да, абсолютно. Да. Това имаше още в момента, в който излизаха Prius, това е било преди колко години вече? 10 сигурно. Той затова, между другото, Prius е много хубав пример, той много се наложи именно поради тази причина, стана модерен. Да. Той стана модерен, защото американците решиха, че ще карат сравнително ефтина кола, която е нали, nature friendly, така да го кажем, и всичките почеха карат Prius. Всъщност Prius добра стъпка в правилната посока, но в крайна сметка си една сапонерка, да, в смисъл не е кой знае какво. Защо аз не разбирам едно нещо? Защо всички нови, сравнително нови автомобили от последните 30 години, да кажем, са толкова рабати, а всички автомобили, които са в периода между 50-те и 80-те са с готини, полегати, кръгли. Изтеглени такива. Да, защото всичко е рабато отново. И то на ден пак видях нещо, което беше ужасно. Ако гледаме тези супер автомобилите, ако гледаме те всичките с някакви много странни форми. Вие гли, защо става динамика? По принцип, да, това е едното, обаче специално ако говорим за масовите, защото те според мен са по-важните. А малко ще ви кажа нещо от кухнята, което едва ли ще прочетете. Вие имам си източници лични, знаеш, не искам да го обявявам в момента. Има изключително много разработки за запазване на човешките животи. И поради тази причина е сметнато, че когато една кола има особено отпред по-малко елементи, т.е. много по-добре е да те удари, примерно, да кажем, такова парче желязо и да го гънеш него само, отколкото да те удари целия капак, защото той няма как да се сгъне. И поради тази причина такива са в момента разработките да се правят коли, които да поемат много по-лесно кинетичната енергия, т.е. в момента, в който те удари, колата да пострада повече с цел да те запази жив. И това има връзка с по-работата форма, да, т.е. на шупките пречат на това да се огъне на едно място. Самите, ти ако ги видиш изключително особено, пък в момента последните модели, те всичките са с някакви страшно малки елементи, обаче страшно таки, много различни повърхнини. Много чупки. Това е цялата идея, по принцип. Работи се и в тази насока и то се работи вече от няколко години, но хората не го знаят по принцип, но то в крайна сметка не има работа да го знаят, според мен. Кой си, коя? Не, това дава страхотен отговор на въпроса. Да, смисъл, аз не го знаех. Добре, ти много често така имаш житейската възможност да сравниш София с други градове. Да, да. Как мислиш, че върват нещата в тази линия? Ами нека да се конкретизираме за кои градове имаш предвид, извън или в България. В България, да, говоря. Супер, ами много хубаво, просто си говорим половин час. Така, най-голямата причина аз да седа толкова време в организацията, за която ви споменах, е, че имах идея да направя един проект, който гласеше София може повече. В един момент се оказа, че има политическа фигура, която направи нещо подобно, с абсолютно същото заглавие. Аз отказах, но концепцията ми беше същата. Тоест, какво искахме да покажем на хората? Проблема е, че заради липсата на контрол, за който вече говорихме, хората са изключително апатични. Те гледат, че нещо се случва и казват, ми то е по-хубаво, отколкото беше, но в крайна сметка не си дадат сметка, че това, което се случва благодарение само на техните пари и липсата на контрол от тяхна страна. Какво имам предвид? Знаете, казуса с булевард Дондуков. То бяха едни да бъде ли с павета, да не бъде ли с павета, ама що павета, ама те лошо губят и така нататък, и така нататък. В крайна сметка имаше една организация, която си казаха, то булевард е стар, исторически, част от центъра на София, трябва да бъде на павета. Доколко са прави, не мога да коментирам, но мога да коментирам, че кметицата каза, ми то в София не може да има повече улици, големи булеварди с павета, защото, видиш ли, са били умрели майсторите, които ги поставят. Страхотно. Това беше между другото по медиите. Имаше нещо такова, да. Ще ставам такъв специалист на павета, ще ставам. Изведнъж въпросът организация, за да си покара нейната идея и за да има павета на Дондуков, какво се получи? Те намериха един жив павьор на 75, примерно. И този жив павьор беше наблюдател, докато хората от малко по-тъмнозелените прослойки на
обществото редяха паветата всеки ден. Момент, значи дай да уточним нещо. Може би логиката е била, че за да се връзват с старите павета, които са поставени, те има определен тертип на работа, който е трябвало да бъде спазван и заради това най-вероятно е казала, няма останали живи майстори, които да го направят по този начин и по същата структура и материал. Възможно ли това да е логиката? Извайма един, който знае. Не. Не, защото те какво направиха? Взеха паветата, складираха ги, изринаха целия булевард отдолу, смениха тръбите, направиха нова технология и след това сложиха същите павета. И ги наредиха по абсолютно същия начин. И вместо да ги направят както се прави и в целия свят, защото, примерно, сте гледали, може би, колездачната обиколка на Франция, последният етап минават с пистови колелета по Шанзелизе. Шанзелизе е булевард на павета. Факт. Така, как те с пистовите колела без амортисьори могат да минават, аз като мина с колата ми с амортисьори и ми падат зъбите. Да. Нали, въпрос повишена труд. И в крайна сметка организацията намери специалиста, направиха всичко, което направиха и сега имаме един булевард Квазимодо. Защото булевард от Дуков от президентството до Раковска е на павета. След това обаче той продължава да е булевард от Дуков, но не е на павета на асфалт, което е безумно. Булевард Квазимодо е супер. Да. Да, и от тази гледна точка това е много глупавото, защото на хората се пускат такива изключително нелепи обяснения, но те понеже нямат абсолютно никакво желание най-елементарно да се поинтересуват как се случват нещата и затова ги приемат. Как питаме за другите градове, в момента Пловдив, сега си имам и малко, как да го кажа, сантимент към да. Него, защото там съм отгледан малко или много, но Пловдив в момента използват, дори по тротуарите си слагат павета, които доскоро са били по улиците, без никакъв проблем. Но което е по-важно, те затвориха цял квартал и вече почти всяка улица е пешеходна и е с павета. Бе, явно има живи майстори. Да, явно. Интересното е, че Пловдив е на 120 км и там има живи майстори, които между другото правят страхотно качествени ремонти. В същото време в София това не се случва. И най-големият проблем е друг. София, Пловдив и Стара Загора, и Русе, и Бургас, и Варна са, да кажем, най-големите градове в България. Всичките тези градове са с кмет от управляващата партия. Всичките тези градове правят едни и същи неща. Говориме велоалеи, тротуари и така нататък и така нататък. Бюджета за тази година на София е 1 500 000 000. Сами си представете за какво става. Просто тия пари, примерно 200 милиона отиват за метро от бюджета на общината, всичко друго от европейски средства. Бургас, който за последните 5 години дръпна неимоверно много, бюджетите са им средно между 250 и 300 милиона на година. Тоест тук не говорим за 2-3-5 пъти по-малко. Тук говорим за много повече. Аз затова питам, защо в Бургас има много по-качествени велоалеи? Значи там явно има по-добри майстори, защото в Бургас има много по-хубави системи изобщо за отдаване на колела под найем, включително електрически, включително такива с ремаркета за малки деца. Защо в Пловдив има тротуари и като цяло улици и всичко изглеждащи в пъти по-добре, отколкото в София? Защо в Стара Загора има пилони и спирки за градския транспорт, които са европейски, а не като тези в София? Защо в Русе се направих спортна зала, която е в пъти по-добра като зала, говоря от Арена Армец, и в същото време тия градове разполагат с пъти по-малко пари, но в същото време партията майка, която разпределя въпросите пари, е еднаква насякъде. Кметицата на София е заместник-председател на въпросната партия, кмета на Бургас е заместник-председател на въпросната партия. Защо резултатите там са такива с много по-малко пари, защо в София са такива? Тук казват, ние строиме метро. Супер! В момента, в който построиха метрото, насякъде сами може да видите колко, на колко често са автобусите на градски транспорт, които са над метро. Така е. Вместо метрото да е гръбнака на транспорта, то е едва ли не се получава разпределението, който има пари вече ще е на метрото, който няма пари ще е на градски транспорт над земята, защото там няма контрол и всеки може да влезе без и дупчи билече. Факт. Факт. Същото е. И от тази гледна точка, да, обиколил съм доста градове и в България, и благодарение на сегашната и на предишната ми работа, смея да твърда, че в абсолютно всеки един от тях може да дам пример за нещо, което е направено в пъти по-добре и качествено, отколкото в София. За много по-малко пари. Това е доста, доста сдухващо. Да. Мисля, какво значи това, че ние имаме най-корумпираната администрация? Ами, казвам с думи прости. С думи прости, да, защото едно да откраднеш 100 милиона от 1 500 000 000 при 500 милиона, друго да откраднеш 100 милиона от 250, нали? Разликата е тоест, голяма. Тоест срама от това да те хванат в по-малките общини е много по-голям и се краде по-надребно, отколкото
Тук, където като гепиш 100 милиона от милиард и половина, много по-малко личи. Ами според мен то срам няма, обаче тук, понеже проектите са много и много по-лесно мога да спестиш, защото като имаш 10 проекта, от които спестяваш по 50, 100, 1000, 200, милион, 2, 3, 5, изведнъж то се събира. Докато в другите градове, понеже самите проекти са много по-малко като пари, като средства, които се вкарат в тях, резултата, който става накрая, се вижда от хората и те най-малкото, това също е един проблем, който ще го засегна. Това са хора, които са си оттам. Тоест, ти като си бургазлия и като знаеш, че кметът ти прави в Бургас парка, той като го направи малко нино, ти ще го пазиш, защото знаеш, че примерно следващите 20 години никой няма да го пипне този парк. А в София какво правим? Та година ще направим Цариградско шосе, ма нищо, тоя година ще го ремонтираме пак. И хората нямат абсолютно никаква причина да пазят, да не говорим, че голяма част от софиянци реално не са софиянци. В смисъл такъв, те нямат чувството, че този град е техен град. Да. Те са обитатели на територията и поради тази причина ме след това дали ще паркират в градинката, дали ще фърват букука през балкона, защото значи, че нищо не следва от това. Никой не си дава след сметка, че територията, която обитаваме в момента, сме я взели назаем от децата си. Да. И каквото искаме да им оставиме, това трябва да го има. Защото ако ние живееме в Кочина и възпитаваме децата са в Кочина, ми те живеят в Кочина. Ти няма как да не научиш детето си, примерно, се качи на мусала и да си фърли букука в раницата и да му кажеш, фърли където си искаш, то се тава. Няма значение. Фърли навънка, то няма кощите ми, то няма как да е природен парк след 20 години, това ако всеки разсъждатка. Така. Силни думи. Силни думи. Същото и с градовете. В крайна сметка, ти ако искаш да живееш в уредено пространство, то зависи най-вече от тебе. И то не за друго, защото за последните 10 години аз лично се убедих за себе си, че факторите, от които зависи това нещо, те просто не работят. Значи ти, за да подадеш сигнал към общината, че да кажем на твоята улица има дупка, има страхотен сайт на виртуалната община, деловодството и така нататък. Срок за отговор 30 дена. Супер! Трета поредна година подавам сигнал за това, че да кажем на някаква улица има тротуар, който е обрасъл, ама то толкова обрасъл, че хората не му минат. По него трябва минат през улицата, по която минат рейсове от градски транспорт. Три години няма кой да отиде с една ножица от общината, която това е работата. Има си служба зелени системи да го направи. Работа за 5 минути. И сега не искам да отказвам хората, има смисъл от това нещо. Аз съм на мнение, че общината и по-скоро инспектората, те са едни хорица, които се чуят по цял ден какво да правят. И колкото повече хора им пращат сигнали да не си вършат работата, те щат нещата в един момент трябва да се случат. Ще стане удобно. Така че ми ти като получи за едно и също нещо 10 сигнала, ти в един момент си кажеш, бе, дай да го направим, да не получим 11, защото то това няма да спре, докато не се реши. И именно поради тази причина в София, това е най-големият проблем. Според мен софиянци не са толкова въвлечени в развитието на града, както в другите градове. И затова резултатите там са други. Защото нашата цел като организация, която представлявах доскоро, беше именно тази. Не толкова да сочиме пръст с пръст проблемите, а да посочваме решение и да въвличаме хората в това. Защото ако хората не изискват от общината да живеят по-хубав град, нищо няма да се промени. Сега, примерно, вие двамата решавате, събота и неделя ще излеземе пред блока, ще направим оборка, ще поилисаме пеките и това е супер. Ама това ще е решение само за пред вашия блок. А ние живеем в тотална Кочина от 1,5 милиона човека в нея. И то. Не съм човека, който аз го казвам. То се вижда всеки ден. Промениха формулата, за да може сега да излиза, че въздуха, който дишаме е по-чист, но реално той е същия, като беше преди 2 години. Гласуваха ни около 50 милиона да направят завод за изгаряне на букука на ТЕЦ София, който е на буквално 1 км по въздух от самия център на града, пак като мярка справила срещу мръсния въздух. И поредица от такива малумни решения, които се взимат постоянно, хората са малко неглижирани за тях и в един момент се чудиме, че децата всичките като ход на детска градина им трябват такива, как им казват, инхалатори. Да, и що като отидат на детска градина и всичките са с респираторни проблеми и се чудят, имах колеги на времето, вика 3 месеца детето е прибава си на село, няма нищо, той да си тук и за 2 седмици в ясно отиване, я почва да ми разбивива бронхоплевмония и някакви такива. То е следствие. Не, ние можем да го видим въздуха, ние тук не живеем, работим в индустриална зона. Е такова, зимата късна есен, началото на зимата, идваш тук и кажеш, бе, нещо, но остана тази мъгла. В следващия момент се окажа, че не е мъгла. И го вижда, защото натиска това цялото. Абсолютно. И най-интересното, че хората не си дадат най-елементарната взаимовръзка на нещата.
Ти си с автомобил на 50 години, примерно, или 20, след това, то в София няма значение. Караш го то автомобил и понеже пред панелния ти блок нямаш платено парко място и ти го паркираш в градинката. И идва, примерно, есента, градинката става кална нива, защото вали всеки ден. Ти тая кал изкарваш на улиците, реално тая кал в момента, в който изсъхне, се дига във въздуха и ти го дишиш. И реално ти сам си вредиш на себе си. Да, това е за София проблема, но са пък... Другите населени места в провинцията, пък проблема с въздуха го казва, че е на печките на въглища, печките на дърва, като цяло на твърдо гориво. Е, той е София. Хората, това е малко нож две острията, защото мен лично много ме дразни, като има някакви такива крайни инстанции в медиите и почват да дават крайни мнения. Значи това е единствения проблем или това е единствения проблем? Значи няма единствен проблем. Комплексен е проблема. Проблема всъщност е един единствен, ако трябва да съм честен, и това сме самите ние, защото не правим нищо. Но въпросът е, че проблемите са първо отоплението на твърдо гориво, независимо какво. Като процентно съотношение. Да, това е може би 80% от проблема. Другите 10-15 са хората с личните автомобили. Да. И точно тук, нали, човек може си даде сметка, че качвайки се на автобус, не само, че е престижно, ами ти реално помагаш и на децата си да дишат по-чист въздух в един момент. И третия проблем вече е... То са, примерно, заводи, някакви тецове, такива неща, които, но те са много по-малко, отколкото всичко друго, което са. Вярно ли е, че всъщност въздуха в Княжево, Драгалевци и тези по-горните квартали е реално по-мръсен, отколкото въздуха в самата София? Защото бях чел някакво такова изследване. Повечето хора смятат, че когато си в горните квартали, си в планината. Оказва се, че всъщност мръсния въздух, който го духа вятъра от града, отива там. Ами не, не знам. Всъщност аз имам теза по въпроса и тя е, че не е точно така, защото първо въздуха дали е мръсен и не, зависи главно от релефа на мястото, където се намираш. София, това е много неприятното, че е обградено от планини. По принцип, мръсният въздух като такъв е много по-тежък и той затова застава в ниското. И именно поради тази причина, въпреки че вече от много време Кремиковци не съществува, като станат такива смогови и неща и така нататък, настояванията стават винаги най-в ниското, а там е Северна София като цяло. Другото нещо, което много спомага, това е дъжда, защото в момента, в който вали, се прочиства всичко и специално за южните квартали, Княжево и така нататък, там има един много голям плюс, че има един така наречения клин на въздушни маси, оттам влизат от Перник един вид. И поради тази циркулация... Дали е чисто това, което идва от Перник? Да, в смисъл, то минай през Витоша малко ли, но не е типично, не е директно от комина на Перник, да не са видали. Не са го изчислили чак така. Аз така си го представях. Перничаните. Но идеята е, че има циркулация. Когато има циркулация, нали, това се променя. Но от друга гледна точка, ако ти си дори в Княжево, но си близко до Овче купел. В Овче купел, както знаете, една от до Овче купел, по-скоро един от най-големите гита в София. Реално. Ако има безвретри, няма какво да върти то въздух, тъй като почват си горят до грамите и вратите с лаковете и така нататък, това просто си се разпространява навсякъде. Така че малко е, как да кажа, в смисъл такъв много зависи от самия релеф и в нашия случай с маски ощетени. Имаме страхотни планини, не мога да го срека, особено като човек, който кара. Но въпросът е, че специално за въздуха това не ни помага много със сигурност. Аз искам да сменим малко. Само да питам последно. Дай. Като говорим на темата въздуха, то зелен билет ми е много чудо нещо. Помага ли това или е просто някакъв PR ход на общината? Този зелен билет. То пиар със сигурност е пиар, защото се оказа, че като го въведоха първият път зеления билет и просто шофьорите им е свършил и не е имало да го продават, нали? Което е малум. Да. Но за мен е къде по-разумно решението на Париж, примерно, който има абсолютно същия проблем, пак заради новото коли и така нататък, въвежда се четно на четно число. Тоест днеска сме 25 и всичките коли, които завършват с четно число на регистрационната табела, днеска могат да карат. Да. И респективно другите не могат да карат. Прави се по този начин и къде по-удобно. А те направиха някаква страшна глупост. Между другото, с зеления билет бяха обособили на големите булеварди да най-дясната лента да стане безплатен паркинг. Тоест, ти провокираш хората да си ходят с колите до някъде си, да паркират в центъра, за да може ли, нали, да се реши проблема. Обезмисля се цялата идея. Не, то като цяло в София се обезмисля да имаме ръководители на тия нива, защото те нищо не стават. Доказали са го вече, не е само мое мнение. Но проблема е, че взимат адски неадекватни решения, които вредят на абсолютно всички ни. Защо?
в този град, преди да смениме, да, няма къде да се паркира. Защо в София няма? Защото каза Париж, в Париж има, знаеш много добре, огромно количество подземни паркинги. Там това е практиката. Дойдеш, оставаш колата, има подземни паркинги навсякъде, в целия град. Какво правим в София? Що няма къде се паркира тук? Всеки се вайка, всеки търси, всеки се навира по някакви дупки тук. Вика, знаме едно специално място, някаква шахта, влизаща. Ами на въпроса ще ти отговоря последния начин. Тоест, в две линии ще бъде, втората линия ще е с въпрос, първата ще е обяснение. Реален случай, под площад Македония, т.е. под от руски паметник до площад Македония пространството, може би знаете, една дълга трамвайна линия, която там коли не карат. Mm-hmm. Така, под това цялото нещо имаше проект да се направи подземен паркинг, mm-hmm, който е изключително близо до главната улица на София и така нататък. Fact. Жителите на съседните кооперации казаха не, ние не искаме да има тук паркинг, защото реално ще трябва да има много трафик. И сега понеже няма там паркинг, затова на времето всичките зелени площа, нали, градинки, които бяха на единствения в София, между другото, булевард Прайн, както трябва, защото ако ги няма колите разпрели в тревите, да, не знам, в Барселона предполагам сте били. Аз не съм. Еми, Рамбла, тяхната пешеходна зона е направена по същия начин. Тоест една огромна широка зона, по която има само пешеходци, нали, за разлика от тук трамвайте. Един шпалир от дървета от двете страни, за да заглушава към кооперациите, да, и самите коли са изнесени в краищата. Абсолютно същата работа има и тук. Те не решиха, не разрешиха жителите обаче да има паркинг. И сега общината, понеже, нали, трябва да изкарва от някъде пари, и ми разрешиха съвсем законно. Хората си паркират в градинката на въпросния булевард. И съответно, винаги, когато искат да направят паркинг, няма. А в крайните квартали, в абсолютно всеки квартал съм убеден в това нещо, защото съм гледал кадастрите, така наречените, има отредени още от едно време територии, които са направени за паркинг. В момента, в който ти ще ги питаш, то няма паркинг. Дежурният отговор е ми, защото няма пари, защото трябва да се събира подписка и така нататък, но ако трябва да се даде подпис за разрешително някой да построи блок, няма никакъв проблем. Веднага ще го направим. Нека да дойдат още 50 семейства с 50 коли, ще има къде паркират. Казуса с зоната в кварталите? Ми сега ще ти кажа и за него, само да ти отговоря, нали, по втората линия, да, на въпроса с въпрос, защо в София няма, защо в Пловдив, в Бургас и в Стара Загора има. Аз ще ти задам това. Не знам, кажи. Еми, защото не, просто не, нямаме управляващи, които са капацитет. По същата причина, поради която на едното място има европейски спирки, на другото няма. Абсолютно, да. С много по-малко пари, отколкото София. Да. А относно зоната, според мен е зона в крайните квартали не трябва да има. Просто трябва да има, пак ще го дам Пловдив като много добър пример в това отношение. Абсолютно всичките квартали почеха поетапно да оправят паркингите пред блоковете. Преди да се достигне до това нещо, обаче имаха политика за премахване на всички тия железни гаражни клетки от едно време. Okay, да. Махнаха ги, освободиха изключително много публична земя и казаха, почваме да правим паркинги. Направиха паркинги и казаха, ако искате да си паркирате колата, 150 лева на година ти струва паркомястото, обаче то си ти е с регистрационен номер или ти дат кантинар с ключ, все та, няма значение, но ти знаеш, че плащаш 150 лева и си имаш паркомясто пред Бога. Зоната не работи ли на подобен принцип, прямо за хората, които са от района? Ти нямаш там определено място, търси си. Зоната работи до толкова, че ти имаш гарантирано място, но това не означава, че някъде в тази, т.е. някъде в зоната, където си намериш, да, но може да не си намериш. Това не поръкът, значи, хората в центъра, които живеят, много често изпитват тези проблеми. Не ти га гарантира, и другото, което е, то при тях не е зона, защото зоната има работно време, което е от сутринта до вечерта, и ти имаш право вече да паркираш там през нощта, т.е. мога да паркираш там без да плащаш зона, но ако искаш вече да плащаш през деня, тогава, примерно, за зелена зона е някаква сума, за синя по-висока. За един автомобил определена сума, за два автомобила са двойно повече и така нататък, но то е малко безмислещо се, защото в крайна сметка ти ако живееш някъде в центъра и трябва да ходиш на работа с колата в бизнес парк, да кажем, или някакъв друг такъв хъб, като тук при вас, както е бизнес зоната на край летището, ти реално в часовете, в които зоната работи, ти няма да си паркира там. Hmm. Тоест, няма смисъл да ги даш тия пари. Единственият смисъл е, ако не си караш колата. А преди малко каза 50 семейства с 50 коли. Ама има ли го това, че не са 50 семейства с 50 коли, а са по-скоро 50 семейства с
75-80 коли. Да, сигурно. Казвам му като нарицателно, да, защото хората не си дадат сметка, дори на елементарното в момента закона се прескача. Не знам дали ви прави впечатление как изведнъж всичките блокове, които ги строят, са с ателиета на последните етажи. Това е защото, ако примерно това не са ателиета, а са апартаменти, те трябва да имат определен процент от тия апартаменти задължително паркоместа. Да. Те като ги направят ателиета, изведнъж апартаментите от 30 стават на 25, да, и съответно са с 10 паркоместа по-малко. Чиста работа. Схеми, схеми на всяка. Абсолютно. Липса на контрол. Аз съм на мнение, че това е най-голем проблем и че ще ни остане. Като каза контрол, сега малко е голям стреч тук. Но аз искам да те питам нещо, което ти си ми разказвал, но е хубаво да го разкажем и на уважаемия зрител. Телевизионен зрител. Да, веб зрителя. Какво прави автомобилният навигатор по време на едно рали, на едно състезание? Защото много хора си представят как шофьора кара, навигатора седи и само кажа, опа, по-лекичка такова, завечето, айде сега тук дай малко да натисне. Няма време, то е след нас. Какво прави навигатора? Ами, най-просто обяснено... Е, питам, защото ти си практикуваш този спорт и си навигатор. Да. Кажи ни, каква е работа? Ами, най-просто обяснено, в колата са двама човека. Единият пилот, другия навигатор, разбира се. И въпреки, че навигатора не е седнал на пилотското място и не се е хванал за волана да не изпадне от колата, реално той 80% от автомобил го управлява през цялото време. Тоест, шофьора, пилота в случая, това, което прави, е единствено и само да слуша и да изпълнява. Всичко останало, което се случва в тази кола, се прави единствено и само от навигатора, като това не е само по време на самата отсечка, където се състезава с часовника и респективно всички останали участници, а понеже спорта така е направен, че той е свързан с време. Тоест, ти трябва от точка А до точка Б да стигнеш за възможно най-краткото време. Това ти е състезателното време. Но за да стигнеш до точка А, ти си в точка С. И от точка С до точка А трябва да стигнеш за определено време. И ако закъснеш, съответно ти трупат наказания и ти може, примерно, отсечката си е минал за 10 минути и 15 секунди, ама ще ти сложат едни 10 секунди наказание и ще си е минал за 10 и 25. Тоест, като казваш, всичко друго се прави от навигатора, какви са тези други действия? Защото за мога си го представят хората горе-долу. Как протича диалога навигатор-шофьор? Ами, ако пилот, говорим за самия диалог вътре в колата, да тръгнем от това. Навигатора най-така специфичното нещо, което прави, е да чете записки. Какво представляват записките? Представете си по-подробна навигационна система. С тази разлика, че те са правени лично от екипажа, като идеята е, че ти му казваш абсолютно всичко. Примерно, колко е дълга правата след дадения завой, какъв е завоя, дали да го вземе отвътре, дали да го вземе отвънка, поне сме в България, да му кажеш дали има дупки или няма дупки, защото дупките чупат колите. Също така, казваш му каква е, това е най-важното, може би каква е дъгата на завоя, т.е. колко е остър, така да го обясня. Като в зависимост вече от системите има много такива, най-често използваната тази с числа от 1 до 6, като тук пак има вариации, но най-често използваната, че едно е завой, който е много остър, т.е. трябва да се вземе едва ли не с ръчна спирачка без газ, а 6 се взима на пълна газ и в повечето случаи даже не е завой, но ако примерно е мъгливо, му го казваш, за да знае, че там все пак има нещо и трябва да си гледа пътя. Да. Но реално през цялото време се гледа времената на този пред тебе, на този след тебе, след като финишираш, гледа се за абсолютно всяка секунда и минутка да не закъснеш, да не влеш по-късно или да не влеш по-рано в така наречените часови контроли, тъй като идеята на спорта е всъщност, че ти се състезаваш най-вече с часовника и който вземе определеното разстояние за най-кратко време без наказания, то е победител крайен в надпреварата. Аз тук се замислям, че ние с тебе може да сме били на нашето състезание, защото аз няколко поредни години отразявах няколко ралита като режисьор на Пулт в ПТС. Така че може би сме засичали по пистите. Ами аз всъщност с мое огромно съжаление имам един неуспешен старт в България. Помагах за един старт на брат ми в Германия и след това с него направихме един успешен финал в България. Така че не мога да кажа, че имам изключително голям опит като навигатор, дори напротив. Но в спорта съм
много отдавна минал съм през фен, механик, навигатор, организатор на автомобилни състезания, така че до някаква степен това беше логичното развитие, но как да ви кажа? Един път като човек сложи каската и влезе вътре, нещата са много-много различни. Какво е усещането да летиш по тия завои с висока скорост, времето натиска, стрес? Ами времето не натиска толкова от гледна точка на това, че ти нямаш време да го мислиш. Mm-hmm. Тоест ти в момента, в който вече влезе в състезателната отсечка, където е затворен, ти знаеш, че почти няма никакви обстоятелства, които да те направят по-бавен, примерно кучета, крави, трактори и така нататък да ти изкочат. Ти знаеш, че си там със себе си и се биеш срещу часовник. Така че няма толкова мислене за самото време, колкото самото темпо. Много е важно да има едно изключително голямо стиковане между екипажи. Това какво означава? Ако аз му подавам записката по-късно, той не може да е бърз. Ако му подавам по-рано, също не може да е бърз. Ако той пък не ми вярва на това, което аз му казвам, има една ментална спирачка, която също му пречи да дава газ там, където може да дава газ. И поради тази причина, това изключително много може да подобри или да влуши времената, в зависимост от стиковането. Това е едното. Второто за самото каране. Честно казано, откакто лично аз карам автомобил, до сега повече от 200 не съм дигал и то по пътища, които го позволяват. Като се движиш обаче със 170 в гората е малко по-различно. Защото там пътя не е магистрала, след примерно 100 метра има завой, тук долу има пропаст, тук има скали, има дървета, има дупки, има скокове и е... Пропастта звучи ужасно. Най-ужасно от всичко, което каза, пропастта звучи. Много опасен спорт. Аз последното рали, на което бях, всъщност беше доста фатално. Беше твърдица арена преди 3 години. За съжаление, точно като почива. Да. Тогава беше много тежък случай с пилота загина, тежки на навигатора с тежки травми, оцеля са. Ами много ни е яд всички, защото малко или много ние се познахме с човека. Да. Може би най-талатливия пилот от новото поколение в България, тъй като сме да твърда, че поне в това имаме страхотни традиции. Изключително нелепо, тъй като той там нямаше какво да доказва. В смисъл такъв имаше предишния ден инцидент, при който изгуби страшно много време. Просто беше решил да кара за публиката и за съжаление с непознат автомобил, обикновено резултатите с такива. Изключително тежко го приех аз между другото, защото в крайна сметка човек докато не се случи това нещо, не си дава сметка, че това е част от семейството. Да. Той е сцена от загинал някой твой много близък роднина. Всеки, който в страни от спорта го казвам, и то това малко или много е преценен риск, те си знаят какви са проблемите, какво мога да се случи и така нататък, но като се случи с някой много добър, изключително талантлив в това, в което се прави, е много-много трудно да го възприемеш, че може да се случи даже. И изключително тежко го приехме цялата спортна общественост. Той самото погребение във Варна бяха затворили булеварди, бяха отишли пилоти от цяла България. Тогава до някаква степен ми се върна малко вярата, че поне спорта ни до някаква степен ще се оправи, защото видях, че има изключително млади хора, които по много-много специален начин си отдаваха почита и. Стана ли ясно какво точно е станало като грешка? И то с... Гледали са онборди, не искам да коментирам, в смисъл такъв сме да твърда, че нека това да си остане в колата, каквото е станало. Да. Лично мое мнение, непознат автомобил. Просто той с него имаше, буквално това му беше второ състезание. Със сигурност беше страшно добър пилот, но и след това имам обратна връзка и от други хора, които казаха, че този автомобил не е точно този, който той е карал, самия модел, просто това си го имал като проблем в поведението, но ти трябва да караш много време, за да го фанеш. Явно при него не е имало достатъчно време за адаптация и така нататък, но не е доста опасно трасе също така. Ми, то за мен няма опасно трасе, има грешни записки, честно казвам. Но немците имат една хубава приказка и тя гласи важен и крайния резултат. И от тази гледна точка аз не искам да гадая какви са причините, то се оказа, че са много, не е само една, но за съжаление най-талантливен пилот, който определено беше стъпил и много сериозно в световния шампионат и беше дал много силна заявка за име въобще в световния спорт, си отиде страшно налепо и то в България. Мир на праха му, момчето. Да, за съжаление почина, но в крайна сметка изключително мъжки спорт е. Това за пореден път ни показа, че много е важно, ако си решил да се
занимаваш с нещо, трябва да си отдаден изключително много и да практикуваш само там, където трябва и както трябва. Uh-huh. Защото тук малко ще отклона въпроса, но отиваме и точно на войната по пътищата. Изключително много млади хора, неподготвени, каращи колите на бащите си. Нямат никаква идея, че тази кола мога да дигне 180 за, да кажем, 500 метра, ама не може да ги спре за 100. Uh-huh. И стават големите сакатуци, така че това е хубавото поне на рали спорта, че ако се умеем по някакъв начин да въвлечем много млади хора, до някаква степен това ще помогне и на борбата по пътищата, защото смъртността е доста голяма, точно заради това, че хората просто не могат да карат. Откъде да според тебе тази агресия по пътищата? И аз прямо има една теория, че ако имаме повече писти, където хората могат да състезават такъв тип, да. Повече пари, ако трябва в рали шампионати, школа, картинг писти, ако щеш. Аз имам теорията, че това ще намали много агресия по пътищата. Абсолютно, защото едно на ръка, нали, че си има хора, които по цял ден са в трафик и то не минуваме с изнервени, брат, глупости и така нататък. Но има изключително точно младите хора, които са, да кажем, на мотори или на коли, които особено по селата, знаете, то почти всеки ден някъде някой се ударя в дърво. Да. Идеята е, че ако има действително повече такива мероприятия, ще е много, много добре за всички. За съжаление обаче самата държава има една много грешна политика, това, че самия спорт не е политика на държавата. Ако спортът е политика, не говорим само за автомобилния, е като цяло, да, тогава нещата са много по-различни, защото една Германия, която обичам често да я дам за пример, тъй като там пък имам изключително много наблюдения, брат ми е там вече не знам колко дни и не само. Там какво правят? Любителски шампионати, може да си караш с каквато таратайка имаш, просто да имаш каска, колани и така нататък, на любителски състезания имат по 120-130 автомобил. Затварят им там някакво пътче, правят някакво каране, обаче той по този начин се избива адреналин. Ние на времето, като бяхме малки, какво правихме? Единственото достъпно нещо беше да ходим да люпиме семки и да псуваме по стадионите. Но действително дори това ни помагаше до някакъв степен. Ако ти си човек, който обича скоростта, ми дай му на този човек възможност някъде да го практикува това нещо, защото най-елементарното той, когато го практикува, става по-добър. На времето четох една книга и там пишеше, т.е. имаше един много интересен пример, че един човек може да кара опасно с 20 и да кара безопасно с 200. Да. Сами си го... Въз, нали, не, ти виждаме примерите за какво става. Да, така че със сигурност... Рали спорта като цяло е изключително добра школа, много скъпо хоби, за съжаление. Да. Наскоро ми попадна една снимка, че най-бързият начин да превърнеш много пари в шума е да станеш рали пилот. Всеки, който занимава с спорт обаче, точно това казва. За съжаление, спорта е много скъпо хоби. И аз мога да го кажа същото, между другото. Ами да, но... Много е гадно това нещо. Да... Нелепото тук е друго. Ще ги противопоставя малко нещата. Не. За да станеш добър футболист, първоначалната инвестиция каква е? Някаква кожена топка за 40 лева, някакви бутонки за 200 и някакви екипчета, примерно. Ние само за да влезем в тази кола, без въобще да сме добри, само на мене като навигатор, екипировката ми около 2000. Разкажи малко повече за целият процес, който имахте с брат ти преди последното състезание. По изграждането на автомобила и всичко, което се случи. Аз бях свидетел на голяма част от нещата, но разкажи малко повече за това. Ами, той беше много интересно за нас, тъй като първоначално ние бяхме тръгнали по пътя да си вземем кола под найем, тъй като за едно състезание просто самата инвестиция е безмислена, нали? Да дадеш пари, да си купиш кола, всичкото това оборудване и така нататък. Така се стекоха обстоятелствата обаче, че колата, която искахме да вземем под найем, ние продадоха, защото горе-долу не излезе същото. Оказа се, че трябва да се понаправи. Имаме си благодарение на дългите години в спорта много приятели, на които много благодаря, разбира се. Защото без тях просто нямаше стартирам. Каквото си е истина, си истина. Много ни помогнаха, направиха колата, защото все пак тя трябва да отговаря на определени изисквания, за да може да изобщо да бъде допусната до състезание. Допуснаха ни до състезанието, респективно, тъй като ние до сега нямахме с такова. Направихме няколко теста с колата, след това... Каква е колата? Ами, то беше едно Peugeot 106. Така. Смисъл, страшно малко, но все пак дигна 180. Какво ни трябва повече? И какво направихте вие по самата кола? Ами, доста неща. Тя въобще, за да може да я караш на състезание, трябва да са специални седалки, трябва да има вътре така наречения roll cage, roll bar или клетка, както хората го познават, за да може, ако се удариме с по-голяма скорост, да изглеждаме като живи, като ни изкарат. Трябва да има задължително пожарна система, трябва да има спортни спирачки, трябва да има спортни гуми, трябва да има спортни скорост на котия, успуха, бе, общо взето. Седалки.
Да, са седалки задължително. Да, да. Единственото, по което приличаш едно нормално 106-ца Peugeot е външния вид. Иначе вътре каранти и всичко, повечето бяха преправени, нали, за да отговаря на изискванията за безопасност най-вече. И е важно да се каже, че всеки елемент е различен. Всеки елемент се добавя отделно. Тоест от едно място идват седалките, от едно място идва рамката. То при нас рамката, беше страшно. От Германия ни дойдоха седалките, от тук трябваше от някакви хора да търсиме други работи. Беше голям цирк, докато сгубиме колата. Пъзъл страшен, но в крайна сметка стана благодарение на приятелите, за които споменах. Получихме колани, седалки, доста добре. От това не мога да се оплача. И самият процес беше интересен, тъй като в крайна сметка страшно непознато нещо, което си го виждал винаги от другата страна. И в един момент имаш възможността да си сбъднеш мечтата, без въобще да се притеснявам, ще го кажа. И е много хубаво, когато човек успее да си сбъдне мечтата. В смисъл, няма по-велико нещо от това. Колко време ви отне да сгубите автомобила реално? Ами той всъщност си беше подготвен като състезателен, но трябваше да се преправя. Горе-долу, може би месец и половина или два преди самото състезание го закупихме. През това време постоянно го оборудвахме с каквото трябва. Нямахме състезателни гуми, трябваше да вземе такива. Една гума струва много пари, което, нали, все пак с инвестицията. Ние не ги береме от дърветата тия пари. Да. Така че доста неща трябваше да направим, но се успяхме. Съумяхме всъщност всичко, което си бяхме поставили за цел да постигнем. Отидохме, сме да твърда, доста подготвени като екип, защото в крайна сметка не сме само ние двамата, имахме си механици, транспорт, който да закара колата до Сливен, тъй като там беше състезанието. И доста добре, но за съжаление това е от този тип тръни, които в момента, в който ти влезе един път, то е за цял живот. Ама като вече си позволиш да направиш едно състезание, имам чувство, че ми влезе още по-надълбоко. И сега няма рекламе така красно. Това е неприятното. И живот и здраве, много се надявам да имаме възможност поне още един, два, три, пет пъти да направим качвания. Защото всъщност заслужава си цялото това нещо, което реално ти преживяваш, докато технически се наредят нещата, тренировки, логистики, отделен от личното време за всички тия тренировки и цялото това сглобяване. Това накрая, като минете финала, или предполагам, още като тръгнете, вече си казваш... Още преди самия старт беше като си там. Страшен адреналин. Да, да. Ами всъщност ти сам си отговори какво прави навигатор. Да. Всичкото това, което го избори, го прави навигатор. Защото то не е само да четеш. Вътре то трябва да се грижи за всичко. В смисъл такъв, той понеже пилота ми в случая, той не живее в България. И цялата тази работа ми беше оставила на мен. И трябваше през цялото време, нали, да ходя да гледам какво правят с колата, да купувам някакви части. Той, понеже беше там, оттам докара седалките, беше някаква така доста интересна работа. Настаняване по хотели, логистиката за колата, за абсолютно всичките тия неща. Колко бензин харчи, откъде трябваме да заредиме, какво се сетите. Включително за момчетата, деца вика на елементарните, някакви пари им даваш разходи през деня, защото ние докато се състезаваме горе в планината, си го представете, че те седат на един паркинг огромен и ни чакат да дойдем, защото ние имаме определени такива, казват се, сервизни паркове. В този сервизен парк имаш 20 минути време, в което идваш, те преглеждат дали всичко по колата е наред, ако е наред, дозареждате с гориво и отиваш пак да се състезаваш. И те през цялото време реално не могат да гледат състезанието, седат доста така статични. И мене това ми беше най-големия минус на времето, като бях механик, защото съм бил на толкова много състезания, не съм видял нищо. Да. Докато сега го видиш през предното стъкло, е доста. Има ли го този момент, че не ви допуска до трасето преди опознавателните обиколки предишния ден, за да не се запознаете преди това и да си направите записки? Въпреки че тук пак се връщаме на липсата на контрол. Да, в България сме. Защото се вижда точно такова нещо. Да. Но като цяло аз на това най-много държах, да бъдем типичните любители, защото в крайна сметка автомобилния спорт се е зародил по този начин, любителски. Без да имаме някакви определени цели, защото ние си казахме, че отиваме да биеме себе си там. Да. Ако завършим предпоследни сме супер, ние завършихме посредата горе-долу, което беше страхотно. И то с кола, която нито познавам, но всъщност нищо не познах. Трасето брат ми преди много години като навигатор го е карал и имаше някакви откъслечи спомени кое къде, но общо взето това ни беше опита. Затова му казах, искам да направим както си се правят нещата. Две тренировки, първо минане, второ минане, коригираме, ако има някъде за корекции, след това вече коригираме на самото каране.
смея твърда, че като за първо състезание нещата ни се получиха повече добре, но най-важното, че видяхме карирания флаг, защото при предишните ни два опита, първият ни беше много заполучен, тъй като дори не можахме стартираме, когато се щупи предишния ден на тестовете. Ужас. Да. О, чак, какво си казваш тогава? Смисъл... Ами изключително голямо разочарование. Смисъл... Това е месец и половина, сгубявате, готвите се. Е, не, то тогава реално не бяхме ние хората, които правиха колата. Тогава бяхме решили да минем на схемата, абсолютно всичко да вземе под найем и в примерно два дена преди състезанието да ни дойде колата, като аз единствено съблюдах как я сгубяват и накрая видях сгубена, работеща и така нататък. И все пак крашва на теста. Да, и на теста. Като крашна беше просто много неприятно, защото ако първоначалният план беше те да дойдат един ден по-рано. И ако беше крашнала тогава, имаше време да сгубят и да стартираме. Да. Тя пак ще се щупи, защото се оказа после, че проведете такава. Но изключително разочарование. В смисъл, много хубава подготовка направихме тогава, защото ни беше първото състезание изобщо. Но като се случи това, просто един от най- може би неприятните ми моменти в живота. И пак сте станали, върнали сте се отново там следващата година ли? Колко време има между тези? Ами не, тези? Значи то това беше преди 4-5. Следващата година брат ми направи едно ново опит за стартиране в Германия. Стартира с един негов приятел, за лош късмет се щупиха точно на средата на състезанието и се щупиха по начин, по който не можаха да не им оправят колата и нямаше как да карат следващия ден. Иначе се движиха също доста добре, но като цяло разочарование, защото колкото и пари да си дал, не всичко е парите. Да. Удовлетворението, като видиш карирания флаг, е най- може би най-голямото нещо, което може човек да изпита и аз не съм вярвал, че ще реагирам така, но като минахме нали, по финала на последния етап, то летяха вътре записки и удрях колата от всякъде. Брат ми викаше да млъкне, защото съм с микрофон, нали, той чува всичко. Ми вика, млъкни ме, не мога да чува, какво говориш. А бъдеш ти планове в този спорт? А задължително, то това, аз това му казах, влезе ли ти един път трънката? Да. Няма ти. То това е като все едно да има бивш габар, да, или бивш артист. Няма то. Като ти влезе един път просто... Аз искам да поговорим и за друго нещо. Ти от много години слушаш рап музика и си част от хип-хоп културата, имаш наблюдение на сцената, но ти слушаш и много генерално музика. Аз те познавам добре. Слушаш и много поп музика, класически готин поп от старите, слушаш много R&B. Кажи ми, какво се случва с българската музика според тебе последните тук 15-20 години? Дори не говоря толкова много за рапа. Да, говорим за музика. Да. Ами, музиката всъщност действително е доста сериозна част от моя живот, защото наскоро някъде едно заглавие погледнах, че музиката е единственото изкуство, което, нали, ти кара да реагират абсолютно всичките сетивадно време. И аз течение на времето съм си правил селекции и така нататък и логичното стигнах до Facebook канали, които да са за определен тип музика. Единият е за Ever Black, идеята от Evergreen, но да е за рап. Другият е за съвременната българска музика и третият е за Bay Rap, от който не ме е срам, като говоря за новите неща. Това са канали, които ти поддържаш. Да, това са мои канали, които да са отворени. Кажем, да ги кажем още един път имената. Значи едното съвременната Bay музика, другото е Ever Black и третото е Bay Rap, от който не ме е срам. Като те са отворени групи, разбира се. Много рядко се случи обаче някой друг да пусне нещо. Все едно съм ги нахранил нещо хората предварително. Но винаги съм се стремявал всичко, което правя, да пускам неща, които смея да твърда, че до някаква степен според мен са качествени. Именно поради тази причина, заради въпросния канал, който е за съвременната българска музика, първоначалната ми идея беше да направя едно местенце, в което да се публикуват песни нови за хора, които не са в България. Говоря за българи обаче. Защото така се е случило, че аз имам изключително много роднини, които за съжаление в момента не живеят в България и това е от много отдавна. И всеки знае поне 2-3 негови близки приятели, които са мигрирали в някакъв момент от живота им. Поради тази причина това беше първоначалната идея и почех да качвам някакви неща, като смея да твърда, че почех да качвам само качествени работи. Например, дай ми колко. Не говорим за мейнстримите от гледна точка на това, което в момента се води за поп, защото според мен е 90% от това, което се води за рап, не е рап, а е поп. Uh-huh.
Затова такова нещо на този канал няма как да влезе. Ако влезе, го махам. Дай ми пример за нещо, което влиза. Ами нещо, което влиза, примерно Руд Колева, Михайло Филева, някои неща. Сантра, аз ти пуснах наскоро едно парчене, което лично ми харесва. Да. Устрема се да пускам повече неща на хора, които не са толкова разпознаваеми, да го кажем. Примерно хората, които в момента правят участие по клубовете. Зурница Славова, Магия Алексиева Мей, много, много хора, които са изключително... Лина Никол. Да, Лина Никол също изключително талантливи момичета и момчета, разбира се, има страхотни Funky Miracle, страхотна група. Само такива неща гледам да пускам. Дайо, примерно, Трон Боби, Белослава, като изкара нещо интересно, Любо Киров и така нататък, но пак казвам, гледам да бягам от новите поп неща, защото те в България лейбълите са два. Единия в момента не знам защо е минал на изключително дразнещо лътливо звучене. Другия не знам защо е решил да го копира. И е тотална смрад. Даже наскоро, между другото, аз ти споменах, като бях на Отело. Да. Това нещо, което много ми хареса, музикален експеримент, който съчетаваше опера, театър, участваха Деян Долков, Радина Карджилова, Михайла Филева, Жлъчката, неговия човек Трашера и още един опер певец, който, извинявам се, не му запомних името. И тогава точно за това си говорих накрая с Михайла за буквално две минутки и много ми ги казах, че новата ти песен, последната, е изключително различно от това, което съм свикнал да чуем и затова много ми харесва. И тя ми каза, дай, мене много ми харесва, но за съжаление не мога да правя само такива тези песни. Това се яде. Да. Да, аз генерално харесвам Михайла Филева, мисля, че е талантлива. Просто има нещо в нея, което не ми допада и то е много странно, но аз съм идиот човек, ще ви го кажа, ще ме разберете. Тя е винаги много усмихната. Постоянно винаги е много мрачена. Да, аз имам нужда и от тъмната страна на артиста, но пък в нейните неща не са симпатична. В нейна защита бих ти казал следното нещо. Най-големият проблем на хората е именно, че устаряваме и в момента, в който устаряваме, забравяме да се усмихваме. Тоест, забравяме детското в себе си. По този начин, поне на мен образа, който се изкарва, е, че изключително непринуден. Поне това, което излиза от клиповете, защото аз лично не я познавам много добре. Аз изобщо не я познавам. Това е. Идва ми леко като продукт на момент. Твърде много виждам все кръпките. Все пак е най-успешният продукт на един от най-големите лейбли. Сега, каквото и да си говорим, тя не е независим артист. Ако беше независим като преяп, както е вече, или Венци, тогава може би нещата и чисто визуално щяха да се различи. Но пък ти сам се замисли колко нови клипа на Прея видя или на Дивна или на Венци последната една година. Много е трудно, когато си независим. Именно. Добре дошли на нашето поле. Да. Ние сме тук отдавна. Нали, нещо, което е много важно. Аз точно това искам да уточня, именно поради тази причина направих канала за точно за хора като Дивна, Прея и Венци. Защото иначе по клип на година евентуално няма как да провокира интерес на хората. Смея да твърда, че има изключително качествени изпълнители и много хора, както казват и които са били в по-големите лейбъли, след като ги напускат, се оказва, че всъщност музиката, която харесват и искат да правят, е изключително, изключително яка, изключително различна, изключително много по-смела. Ами да, защото в крайна сметка ти като си независим артист имаш свободата да експериментираш и да правиш това, което на тебе ти се прави, а не това, което е тренда в момента. Абсолютно. Защото на времето с Маги Мей сме за мен една от може би най-яките певици, които сме имали някога последните 20 години сигурно като глас. Тя това ми каза. Аз съм тръгнал заедно с другите, които станаха части от лейбъли и така нататък, обаче не ми харесва какво пеят, бе, и затова искам си пея моите неща. И затова дори до ден днешен ми е супер трудно. По едно време беше дори зарязал музиката, във Франция в момента, от време на време си идва прави някакви участия тук. Обаче, примерно, ме е човек, дето е записал албум в щатите с Пуджи Бел, в смисъл един от най-добрите барабанисти ever в света, разбираш. Докато нашите мейнстримите, които са, да, те са супер слушаеми, обаче проблема е, че тук е малко като да си цар на село. Си със всеки те знае, обаче в твоето си село. А като тръгнеш малко да си подаш носа над водата, нали, тогава се вижда, че всъщност трябва да имаш много повече неща. И, примерно, Прея в това отношение ми е адски добър пример. Прея в момента прави нейна си независима музика и Прея, ако я чуе подходящия човек, може да се лети много далече. Първо, защото е екзотична. Прея е много яка. Второ, защото има убийствен глас. Има интересна визия, между другото, и то много интересна. И което е много важно в момента за нея, оградено от изключително качествени български музиканти.
свирен и прави бек вокали. Още кой беше, Трон Боби също с нея по участие. В смисъл такъв, бандата е много, много, много як. Кое е трудното всъщност? Идеята, че когато си с лейбъл, те се занимават с цялото разпространение. Те се занимават с това ти да имаш медийните изяви, които са редовни, ти да имаш участие в големи формати, ти да имаш букинг агент, който ти буква всички клубове. Понякога дори не ходят по клубове много ти изпълнители, да, които са част от големите лейбъли, те нямат реални участия. Или ако имат, са пред 10-12 годишни деца на площада, да, площада. В разлог, тая вечер, еди кой си там. За съжаление, да. Да, а когато си сам, се оказва, че ти почваш да правиш много музика по нощните клубове. Да. Клубове като Mixtape, като Терминал, като София Лайф клуб, яки готини клубове, но ти трябва сам да си плащаш клиповете, ти трябва сам да си организираш участията, ти трябва да платиш на музикантите, които са с теб, ако имаш музиканти, ти трябва да минеш целия процес, който знаеш, че не е никакъв. Добре, възможно, аз да задам един въпрос. Възможно ли е да пробиеш като независим музикант в момента? Мисля, да пробиеш означава да си изкараш прехраната и да. И да живееш добре като независим изпълнител. Определено. Трудно, само, че но цената е много голяма. Тук имаме с него винаги един бив по този въпрос. Да. Моята любима певица и неговата също. Да. Със сигурност има. Има възможност, но е много трудно. Но пък да се върнем на това, което ти каза. Според мен е точно тия живите изпълнения и по-малката дистанция с публиката ти дава много. И ти дава много, защото те развива адски много като артист, тъй като от едно време това, което на мен най-така ми се е запечатало като преживяване, слушайки музика, да слушам изпълнения на живо. Дали да, са концерти, абсолютно. Дали са някакви телевизионни формати и така нататък, няма значение. Защото ако ти си мейнстрим, който постоянно на тебе идеята ти е да изглеждаш добре на клипове и по някакви такива концерти в разлог, дори ти няма да взимаш решение как да се обличаш. Факт. В един момент ти като отидеш на живата среща с публиката, ти не си човека от клипа. Не си ти, ти си фасада. Ти си някаква, да, фондютен. Так, и до там. А като ти си в клубовете и постоянно имаш толкова контакт с публиката и го надграждаш и така нататък, нали, аз съм бил свидетел, едно на ръка, че ти си тук, обаче били сме на участие с тебе, бил съм и на участие с други хора. В смисъл, разликата в отношението на артистите към публиката и публиката към артистите с последствие е много различен, точно заради това, защото ти като си в клубовете си много по-близо до тях и те те усещат много по-близо до тях като човек, защото в крайна сметка с тебе сме си говорили за това, винаги следва едно много голямо разочарование, когато бидейки много далече от даден изпълнител, чисто географски или примерно по други причини, ти не можеш да го опознаеш като човек, защото той е много далече от твоето обкръжение. По някакъв начин се случва така, че той идва на концерт в България, ти имаш някакъв досег до него, запознаеш се или, примерно, виждаш някаква случка с този човек и си кажеш, бе, той като изпълнител е супер як, обаче се оказа, че като човек е някакъв супер шит. В смисъл, много, много на разочарование винаги. И затова... Това е голям казус. Говорили сме си Силю по тази тема, да, доста също. Или Йомрок, 50 стотинки, ма брада. Е, тук не мога да разпоменем и стартера, защото все пак сме в телевизията. Да, човека, който ви го каза това нещо на времето. Реално, добре, ние защо очакваме един изпълнител, всеки жанр музика, да е готин и да е френдли? Дължен ли изпълнителя да бъде френдли и готин и да ни допуска до себе си? Не, не, не. Аз тук имах предвид, че това, което ти го дава близката дистанция, е някакъв stage present. В смисъл такъв, че ти си много по-добър като професионалист. О, от тази гледна точка. Иначе не, аз съм на мнение, че всеки изпълнител в крайна сметка е човек. Той днеска мода му е тъпо, защото нещо се е случило в личен план. Явката в една песен много яко го казва. Той нали, очаква аз едва ли не да му направя настроението, защото ми е фен. Е, дали, ама аз също съм човек. Аз също имам някакви проблеми. Не, напротив, аз съм на мнение, че всеки човек просто трябва да бъде човек, а не да е някаква фасада или това, което може би ти имаш предвид с Михайла, че тя ти е прекалено усмихната и в нормалния си живот не е това, което виждаш. Не знам как и в нормалния си живот. Аз също не мога да коментирам, затова и няма смисъл, но според мен не, напротив, за мен е един артист, човек в сферата на изкуството, тъй като все пак е познат на голям кръг от хора. А до някаква степен трябва да е развит на някакво нормално морално ниво, т.е. да бъде пример на обществото в някакви казуси. Не трябва да е някакъв най-красивия, не трябва да не пие, да не пуши. Смисъл, всеки си го решава. Единственото, което мене ме дразни, и това съм ти го казал много пъти, че изключително рядко са случаите точно когато артистите показват човешкото в себе си, именно да взимат някакви отношения по социални проблеми. Да.
Много рядко се случва, Рут Колев го правят време на време, при нея е малко по-скоро търсене на някакъв скандал, нещо от този род. Няма, примерно, някакъв певец от ранга на Любо Киров да излезе и да каже, ей, писна ми всеки ден съм в тази София, примерно. Всяка втора ме плочка, като мина по тротуара и ме пръска, дайте нещо да направим. И да вземат някакви такива. Взимат отношение по акции за спасяване на животните, за което нищо лошо, напротив, окей съм, но за социални неща, които ми касаят нас, в смисъл, освен за рак на гърдата и за животни, аз не съм видял някой за някаква социална кауза, която да е действително някаква така проблема, която всеки я знае и в личен разговор ще каже. А в медийното пространство и за общността. Да, ама изпълнителя би ти казал, аз съм перформер, аз съм в шоу бизнеса. Това не е. Окей, ако чувстваш вътрешна нужда да се включиш в социална акция, правиш го, нали, всеки чувства. Да, но ако не... от хиляди хора. Ми, аз не смятам, че е нужно, защото познавам много творци, актьори, изпълнители, които са много талантливи, но реално той може и би има позиция или няма, но той не се чувства, не изпитва нуждата той да бъде активен с това. Той казва, аз изразявам с музика, моята задача е, когато ти дойдеш на мой концерт или на моя постановка, аз да те накарам да забравиш всичко това. Тоест, моята работа е да килна махалото на другата страна, аз да извадя от това и да те занимавам с нереалността. Да, но ето това е точно, че говорим тук за разликата между артиста и човека, защото ти това, което го казваш, е чува артиста. И то трябва да е така. Но въпросът е, че човека, който седи за този артист, все пак трябва да има някакво мнение. Пример, бил си съдия на батъл. Аз ли? Да. Много години. Много пъти. Третия кръг, какво правиме? Тема по избор, ама избора от нас. Какво ще каже сега за това? И някакво лапа излиза, много добър пич, дето супер яко рапира, обаче не мога ти кажа нищо, защото той няма никакво отношение по темата. Еми, за мен е това на окей. Ние го въведохме този елемент с предпоследния кръг, битки. На предпоследния кръг, по полуфинала, остава да кажем четирима или шестима. И вместо да има битка за това, кои двама да са на финала, ние ги караме да изтеглят тема. И да, темата може да е всичко. Темата може да е замърсяване на въздуха, темата може да е обичам да ям месо ти или зеленчуци, или аз съм вегетарианец. Обикновено са интересни теми, да. Ти рапираш на публиката по темата. И по това ние решаваме кои двама от тези шест да бъдат на финал, защото тогава не е просто колко добре ти можеш да убедиш другия. Тогава логиката е, освен всичко това, има ли нещо, което в бъдеще евентуално ние да усетим, че ти ще кажеш с музиката си? Да. Защото хип-хопа е много, много е важно да имаш какво да кажеш. Рапа е различен от всяка друга музика с това нещо. Думите са първото нещо. Ти трябва да имаш какво да кажеш. Е, да, и тук има нещо, което искам да го надграда. Моето мнение и това според мен е така първоисточика на най-големия проблем изобщо в България. Хората нямат мнение. Поради тази причина, в момента, в който стане някакъв проблем, всеки го избягва, защото той по този начин спира да съществува и става незабележим. В Сърбия бях преди, да кажем, 4-5 години. Много българи не понасят сърбите със сигурност, аз също не мога да кажа, че имам изключително някакви причини да ги харесвам и да ги уважавам много чисто исторически. Но, какво ми направи впечатление? Абсолютно всичките млади хора, с които контактувахме тогава, млади имайте предвид 20-30 години тол таргет, абсолютно всеки знаеше всичко за външна и за вътрешна политика. Абсолютно всеки знаеше какво се случва в града, абсолютно всеки знаеше и имаше по-скоро отношение за войната с Косово и така нататък. И в резултат на всичкото това нещо, те имат някакво общество, което има някаква позиция по абсолютно всички теми. А в резултат на всичкото това нещо, ако отидете в момент в Белград, град, който допреди 15 години беше брутално съсипан, бомбандировки и така нататък, ембарго икономическо и каквото сетите още. В момента улиците на Белград, които сега се ремонтират, са в пъти по-хубави от нашите в България. Защо? Не са част от Европейския съюз. Те нямат финансиране. Само че ако някой майстор като нашите тук по цял ден лежи на пейката и уния гледат как им харчи парите, просто ще го фанат, ще го пребият. Защото имат отношение. Нашите нямат. Е, това ми е проблема. И затова казах и за звездите, защото в крайна сметка, да, той мога да е обществената личност, който в дал си 20 лева или 10 лева в София Лайф Клуб за концерт. 2 часа знаеш, че ще го слушаш него и ще забравиш за всичките тия простоти. Да, но той след тия 2 часа също няма да е в София Лайф Клуб. Факт. И ще ходи в същите мизерни условия, ще се бута в същите трафици, ще диша същия смръдлив гаден въздух, ще гледа как по същия начин как трепат кучета навсякъде в България. И той изведнъж става пасиен. Демек, то по-скоро не е страха от това да вземеш някакво
социална позиция и някакво отношение по отделен проблем, а те просто го нямат. Аз това, което... И според мен е страх и ще ти кажа защо. Любимите ни политици имат много така любимата практика в момента, в който дойдат избори да правят концерти с кебапчета и да канат силните на дени известните. Mm-hmm. А понеже в момента известните не са чак толкова известни, mm-hmm. в крайна сметка изборите са на през 4 години и затова според мен е малко или много всичко е тихичко, за да си пазиме хляба. Има, защото... има и друго, нали? Ти обикаляш по едни телевизии, ти обикаляш по едни радиа, по едни медии, които малко или много са свързани с някои. Малко и ако ти твърде много настъпиш активно нечи интерес, могат да ти урежат участието в сутрешния блок, да кажеш за новия си клип. Защото, примерно, ето Веси Бонева направи последните няколко песни, са изключително социални и снимани пред съдебна палата, храни много брутално, за което е вълата, защото е жена артист. В смисъл, ако е някой рапър, ще го взема за нормално, докато тя е поп и то независим. И има страхотни песни точно в тази насока, обаче ти къде я виждаш не по медиите изобщо? Няма я, абсолютно. Няма я, защото просто си отваря устата. А това, което го казвате за кебапчетата и за изпълнителите, които ходят по концерти, то не е ли просто малко и начин да си скараш прехраната? Виждали сме и изпълнители, мисля изпълнители. Говорим, примерно, на Нешка Робова, която БСП цялата им кампания, навсякъде, всеки малък град и всяка малко село беше... Нешка Робова е убеден социалист. Слушай, не е така, не. Защото слушаме какво стана. Като почна кампанията на Бареков за изборите, тя беше с Бареков, примерно. А и после той ме излъга, аз отивам пак при БСП. Не е ли малко тук надцакване, кой ще ми даде повече пари, пък моето социално отношение не е толкова важно. Аз към коя партия съм, не е толкова... Не знам защото... специално в случая с нея дали не е по-скоро идеологически казус. Да, ме идеологическия казус е малко е странен тук, дали си крайно ляв и в един момент да отидеш така много, с много изразено десен център да отидеш. Да. Ами то според мен ще ти го кажа последния начин, защото ти спомена точно за Бареков. Да. Значи в България, затова си за политика в повечето случаи не искам да говоря, въпреки че реално всичките тия проблеми, за които говорихме в София, би следвало да се решат, ако има политики за тяхното решаване. Но политиката като такова нещо е нещо, което накара хора като Джамбаски и Бареков да са евродепутати на тази държава някъде. Благодарение на работата ми в момента от време на време пътов в чужбина. Извинявам, да гледам Сергей Станишев по-често в първа класа на самолета, отколкото по телевизията. Някакси не ми се струва много разумно. Да, той ходи да работи. Какво работи? В смисъл, това са хора, които нищо не става от тях в България. Защото Бареков има снимки как раздава, нали, по митинги, всякакви наути, кебапчета, кюфтета. Бъкил английски не знае, или поне не знае до толкова, че да ни представлява и изведнъж отива да става евродепутат. Това е политиката в България. Факт. Абсолютно. И затова не искам да отиваме натам, защото ще си развалим роут на строението си. Проблемът е точно такъв, че ето дори и политиката не ни е политика. Да. В смисъл такъв в Сърбия, това, което казах преди малко, хората си имаха отношение за абсолютно всичко и си казаха, ето то предишния кмет за 4 години направи тая пешеходна пътека само. Изхилиха се, ама то човек са на кмета. Знаеш, какво ми се сещам за Сърбия, като нещо, което видях, ми беше много странно и много ме впечатли. На бензиностанция сме с някакъв автобус на общо взето и, нали, знаете как има едни правилата, как да спират автомобилите, на колко сантиметра от другата кола, на колко сантиметра от бордюра. Излезоха полицаите, съмняваха за нещо в как е паркирал тази кола, извадиха рулетка, почнаха да мерят, почнаха такова, записват, всичко е точно. А тук ще дойде, имахме случай онзи ден, ще дойде, ще каже, ти си паркирал. Как съм паркирал? Ми тук си гледай 3 см до бордюра, ти си спрямо 40. Е, ти откъде знаеш, че съм спрямо 40? Да. Сакът ти в градския транспорт ти е там колко размер. Лазара, да. Да. Еми, точно, тук се връщаме на една единствена думичка контрол. Това е. Значи, на времето в университета имах един много доважан от мене преподавател и той каза следното нещо. Проблема на тази държава са две неща. Планирането и контрола. Всичко друго ни е окей. Тие двете неща, ако ги имаме, защото ги нямаме, държава България ще е много хубава страна. Тоест държава, защото тя като страна е много хубава, но за съжаление държавата последните доста години много-много се задъхва. Аз мисля, че направихме хубава парабола с това. Но явек се получи, да. Да, и може би тук е време да затвориме. Беше ни много яко. Да. Андрейка, благодарим ти много, че беше с нас в 2200 подкаст. Yeah. А вие,
призови... Какво да призова? Призови народа за кебапчетата. Абонираме се, защото е важно. Абонираме се, ще има кебапчета за всички, ако се абонирате. Слушаме Spotify. Spotify, Google Podcast, 9 платформи, 9 подкаст платформи, 10. Има кебапчета навсякъде. Има кебапчета навсякъде. Във всички платформи. Слушайте навсякъде сме. И така, бийте един лайк, абонирайте се и ще има още много, много гости. Това беше от нас 2200 подкаст с Андрей Кокалов. Тази вечер хора, пътища, автомобили. Чао! Yeah! Yeah!